26-то римско. Да, мислеше Оленин, като се връщаше у дома си, само малко да си отпусна юздите, бих могъл безумно да се влюбя в тази казачка. Той си легна с тия мисли, но предполагаше, че всичко това ще мине и той ще се върне към предишния си живот. Но предишният живот не се върна. Отношенията му към Марианка станаха други. Стената, която ги разделяше преди, беше разрушена. Оленин вече се поздравяваше с нея всеки път, когато я срещнеше. Хазайнат, като дойде да получи парите за квартирата и научи за богатството и щедростта на Оленин, го покани от тях. Старата го приемаше любезно и от деня на вечеринката Оленин често пъти се отбиваше вечер при хазайта и оставаше там до късно. Външно той като че продължаваше да живее в станицата по-старому, но в душата му всичко се промени. Деня той прекарваше в гората, а към 8 часа, като се мръкваше, отиваше при хазайте сам или с Чичо Ерошка. Хазайте вече така свикнаха с него, че се очудваха, когато го нямаше. Той плащаше за виното добре и беше кротък човек. Ванюша му донасяше чай, той сядаше в къта до печката, старата, без да се стеснява, вършеше своята работа и те пиеха чай или вино и разговаряха за казашкия живот, за съседите, за Русия, за която Оленин им разказваше, а те го разпитваха. Понякога той вземаше някаква книга и си четеше. Подвила крака като дива коза, Мариана седеше на печката или в някой тъмен кът. Тя не вземаше участие в разговора, но Оленин виждаше очите й, лицето й, чуваше движенията й, чуваше как дъвче семки и чувствуваше, че тя слуша с цялото си същество, когато той говори, и усещаше нейното присъствие, когато той чете мълчаливо. Понякога му се струваше, че очите й са устремени в него и като срещнеше техния блясък, той неволно млъкваше и се вглеждаше в нея. Тогава тя изведнъж се отдръпваше, а той, преструвайки се, че е много увлечен в разговора с старата, се вслушваше в дишането й, във всяко нейно движение и отново очакваше да зърне погледа й. Когато имаше други хора, тя повечето пъти биваше весела и любезна с него, но насаме беше дива и груба. Понякога той отиваше от тях, когато Мариана още не беше се прибрала от улицата. Току изведнъж ще се чуят нейните силни стъпки и през отворената врата ще се мерне синята и басмена риза. Ще влезе тя сред стаята, ще го види очите и едва уловимо ще се усмихнат нежно, и нему ще стане весело и страшно. Той нищо не диреше, не искаше от нея, а с всеки ден нейното присъствие му ставаше все по-необходимо. Оленин така се вживя в станичния живот, че миналото му се стори някак съвсем чуждо, а бъдещето, особено извън оня свят, в който живееше, никак не го занимаваше. Като получаваше писма от къщи, от роднини и приятели, той се оскърбяваше от той, че те, както изглеждаше, скърбяха за него като за пропаднал човек, докато той в своята станица смяташе за пропаднали всички, които не живеят тъй, както живееше той. Беше убеден, че никога няма да се разкаива, задето се е откъснал от предишния живот, живее така уединено и се е наредил своеобразно в своята станица. В походите, в крепостите той се чувствуваше добре, но само тук, само под крилото на Чичо Ерошка, уединен в своята гора, в своята казашка къщица на края на станицата и особено при спомена за Марианка и Лукашка той съзнаваше ясно онази лъжа, в която бе живял преди и която, още докато беше там, го възмущаваше, а сега му бе станала неизразимо отвратителна и смешна. С всеки нов ден той се чувствуваше тук все повече и повече свободен и повече човек. Кавказ му се представи съвсем иначе, а не тъй, както си бе въобразявал. Той не намери тук нищо, което да прилича на неговите мечти и на всички ония описания на Кавказ, за които беше чувал и чел. Няма тук никакви вълшебни коне, стръмнини, а малък беговци, герои и злодей, мислеше той, хората живеят, както живее природата, умират, раждат се, съвъкупяват се, пак се раждат, бият се. Пият, ядат, радват се и пак умират и никакви други условия, извън онези неизменни условия, които природата е установила за слънцето, тревата, дивите животни, дърветата. Други закони за тях няма. И поради той тези хора, в сравнение с самия него, му изглеждаха прекрасни, силни, свободни и като ги гледаше, ставаше му и срамно, и тъжно за самия него. Често пъти съвсем сериозно му идеше на ум да захвърли всичко, да се запише казак, да си купи къща, добитък, да се ожени за казачка, само че не за Мариана, която той отстъпваше на Лукашка, и да живее с Чичо Ерошка, да ходи с него на лов, за риба и да участва в походите заедно с казаците. Защо не направя това? Какво чакам?
питаше се той. И се подканваше, укоряваше се, или аз се страхувам да направя онова, което сам смятам за разумно и справедливо. Нима желанието да бъдеш обикновен казак, да живееш близко до природата, да не правиш зло никому, а, напротив, да правиш добро на хората, нима да мечтаеш за всичко това, е по-глупаво, отколкото да мечтаеш за оной, за което аз мечтаех преди, например, да бъдеш министър или полкови командир. Но някакъв глас му казваше да почака и той не се решаваше. Задържаше го смътното съзнание, че не ще може да живее напълно живота на Ерошка и на Лукашка, защото той си има друго щастие, задържаше го мисълта, че щастието се крие в себе отрицанието. Постъпката спрямо Лукашка продължаваше да му достави радост. Той постоянно диреше случай да се жертвува за другите, но такива случаи не му се представяха. Понякога той забравяше тази новоизнамерена от него рецепта за щастие и смяташе, че е способен да се слее с живота на Чичо Ерошка, но после изведнъж се опомняше и веднага се сепваше, че мисли за съзнателното себеотрицание и опрян на тази мисъл, гледаше спокойно и гордо на всички хора и на чуждото щастие. 27 Римско. Преди Гроздобера Лукашка дойде веднъж на кон при Оленин. Сега изглеждаше по-юначен от друг път. Е, какво, ще се жениш ли? Посрещна го весело Оленин. Лукашка не отговори направо. Виждате ли, аз смених отвъд реката вашия кон. Ех, че конче. Кабардински лов Тавро Звезда. Много ги обичам. Звезда Тавро от завода за кабардински коне в лов се смята за един от най-добрите в Кавказ. Те разгледаха новия кон, разиграха го малко из двора. Конят наистина беше необикновено добър. Кестеняв, широк и дълъг жребец, с лъскав косъм, с пухкава опашка и нежна, тънка, породиста грива и шия. Той беше тъй охранен, че на гърба му, както се изрази Лукашка, просто ляга и спи. Копитата, очите, зъбите, всичко това беше изящно и рязко показано, както е само при коне от най-чиста порода. Оленин не можеше да не се радва на коня. До сега той не беше срещал в Кавказ такъв красив кон. А пък как препуска? Каза Лукашка, като го тупаше по шията. Ходът му да знаеш какъв е. И какъв е умен. Сам тича подир господаря си. Много ли придаде? Запита Оленин. Че не съм ги броил, отговори с усмивка Лукашка, един побратим ми ги даде. Чудо! Прекрасен кон! Колко ще ми вземеш за него? Запита Оленин. Даваха ми 150 монети, но на вас ще го дам така, каза Лукашка весело. Само да го поискате, ще ви го дам. Ще му сваля седлото и, вземай, а на мен ми дай какъв да е. Не, за нищо на света. Е, тогава, вижте какъв пешкеж ви донесох, и Лукашка се разпаса и свали една от двете ками, които висеха на ремъка му. Взех ги отвъд. Благодаря. А Грозди майка ми обеща да ви донесе сама. Не е нужно, има време да се разплатим. Та нали няма да ти давам пари за камата? Как е възможно, побрати ми сме. Мене Дирейхан ме заведе в къщата си отвъд реката и ми каза, избирай си, каквото искаш. И аз взех и тази кама. Такъв е нашият закон. Те влязоха в къщи и се почерпиха. Е, какво, ще поостанеш ли тука? Запита Оленин. Не, дойдох да се сбогувам. Преведоха ме от кордона в сотнята отвъд Терек. Днес заминавам с Назарка, мой другар. А сватба кога ще правиш? Ще дойда скоро, ще направим годежа и пак ще замина за службата, отговори неохотно Лука. Че как тъй, годеницата си няма ли да видиш? Ами така. Какво ще я гледам? А вие, като тръгнете на поход, питайте в нашата сотня за Лукашка Широкия. Знаете ли колко глигани има там? Аз убих два. Ще ви заведа на лов. Е, с Богом! Бог да те закриля! Лукашка възседна коня, разигра го и без да се отбива при Марианка, изскочи на улицата, където вече го чакаше Назарка. Какво, няма ли да се отбием? Запита Назарка, като намигаше към оная страна, където живееше Ямка. Добре, каза Лукашка. На ударение, води коня там, а ако аз се забавя, дай му сено. Каквото ще да става, на разсъмване ще бъда в сотнята. Какво, юнкирът не ти ли подари още нещо? Не, добре, че му се отплатих с камата, а иначе беше готов да ми поиска коня, каза Лукашка, като слезе от коня и подаде юздата на Назарка. Под самия прозорец на Оленин той се промъкна в двора и се приближи до прозореца на къщата, в която живееха хазаите. Вече беше съвсем тъмно. Марианка, само пориза, решеше косите си и се готвеше да си ляга. Аз съм,
прошепна казакът. Лицето на Марианка беше строго равнодушно, но той изведнъж се оживи, щом тя чу името си. Тя отвори прозореца и изплашена, и радостна се подаде навън. «Какво? Какво искаш?» запита тя. «Отвори», промълви Лукашка. «Пусни ме за една минутка. Знаеш ли колко ми е домъчняло за тебе? Ужасно!» Той обхвана главата й, както се бе подала на прозореца, и я целуна. «Наистина, отвори. Защо говориш празни приказки? Казах, че няма да те пусна. Задълго ли си тук?» Той не й отговори, а само я целуваше. И тя повече не го запита. «Виждаш ли, през прозореца не мога и да те прегърна хубаво», каза Лукашка. «Марианушка!» Чу се гласът на старата. «С кого говориш?» Лукашка свали калпака си, за да не го забележат по него, и се сви под прозореца. «Върви си по-скоро», прошепна Мариана. Лукашка беше тук, отговори тя на майка си, за татко питаше. «Е, кажи му да влезе. Отиде си. Казва, че нямал време». Наистина Лукашка, приведен ниско, изтича бързо под прозорците на двора и се спусна към ямкини. Само Оленин го забеляза. Като изпиха 2-3 паници чихир, те с Назарка излязоха от станицата. Нощта беше топла, тъмна и тиха. Те вървяха мълчаливо, чуваха се само стъпките на конете. Лукашка уж запя песента за казака Мингал, но без да допее първия стих, млъкна и се обърна към Назарка. «Не ме пусна», каза той. «О!» отвърна Назарка. «Знаех, че няма да те пусне», казваше ми Ямка, и юнкирът започнал да ходи от тях. Чичо Ерошка се хвалил, че заради Марианка взел от юнкира една пушка. «Лъже, дяволът!» каза сърдито Лукашка. «Не е такова момичето, а на онзи дърд дявол ще му счупе кокалите». И той запя своята любима песен. От селото, от Измайлово, от любимата градинка господарска, ясен сокол излиташе, а след него млад ловец излизаше. Надясна си ръка сокол мамеше. Отговаря ясен сокол. «Не можа да ме държиш ти в златна клетка, не можа да ме държиш и на десница. Над синьото море сега ще литна, и бял лебед ще убия. Ще си клъвна сладко месо, сладко месо лебедово». 28 Римско, у хазайта имаше годеж. Лукашка дойде в станицата, но не се отби при Оленин. И Оленин не отиде на годежа, макар че Хорунжият го покани. Беше му тъжно, както никога, откак живееше в станицата. Той видя как при вечер Лукашка пристигна пременен заедно с майка си у хазайта и го мъчеше мисълта, защо Лукашка е тъй хладен към него. Оленин се затвори в стаята си и започна да пише своя дневник. «Много премислих и много се измених аз в последно време», пишеше Оленин, «и стигнах до една проста, основна истина. За да бъде човек щастлив, необходимо е само едно, да обича, и то да обича самоотвержено, да обича всички и всичко, да разстила на всички страни паяжината на любовта, който попадне в нея, него и да улавя. Така аз улових Ванюша, Чичо Ерошка, Лукашка, Марианка». Когато Оленин дописваше това, при него влезе Чичо Ерошка. Ерошка беше в най-весело разположение на духа. Преди няколко дни, като се отби при него една вечер, Оленин го завари на двора, надвесен над един убит глиган, щастлив и горд да го дере сръчно с едно малко ножче. Кучетата, и между тях любимецът му Лям, лежаха наоколо и загледани в ръцете му, въртяха леко опашките. Струпаните отвъд плета момчета го гледаха с уважение и дори не го закачаха, както друг път. Съседките, общо взето не особено любезни с него, го поздравяваха и му носеха, коя канче чихир, коя каймак, коя брашенце. На другата заре Нерошка седеше у дома си, в килера, целият опръскан с кръв, и даваше по фунт прясно месо, на едни срещу пари, на други срещу вино. По лицето му се четеше, помогна ми Господ, убих глиган, сега Чичо Ерошка стана необходим. Вследствие на това, разбира се, той се запи и без да излиза от станицата, пиеше вече четвърти ден. Освен това той пи и на годежа. Чичо Ерошка дойде от къщата на хазайте при Оленин мъртво пиян, с зачервено лице, с рошава брада, но в нова червена антерия, извезена с ширити, и с една балалайка от кратуна, която бе донесъл отвъд реката. Той отдавна бе обещал на Оленин това удоволствие и беше в настроение. Като видя, че Оленин пише, стана му неприятно. «Пиши, пиши, бащице», каза той шепнешком, сякаш предполагаше, че някакъв дух стои между него и книгата и страхувайки се да не го оплаши, седна на пода тихичко, без шум. Когато Чичо Ерошка биваше пиян, най-много обичаше да сяда на пода.
Оленин се обърна, поръча да донесат вино и продължи да пише. На Ерошка му беше скучно да пие сам, искаше му се да си побъбри. Бях у хазаите на годеж. Свини, не мога да ги търпя. Дойдох при тебе. А балалайката откъде взе? Запита Оленин и продължи да пише. Бях отвъд реката, бащице мой, там я намерих, каза той също така тихо. Майстор съм в свиренето, мога да ти изсвира, каквато искаш песен, татарска, казашка, господарска, войнишка. Оленин го погледна още веднъж, усмихна се и продължи да пише. Тази усмивка ободри стареца. Е, остави, бащице мой, остави. Изведнъж каза той решително. Остави ги, плюй, ако са те оскърбили. Какво си седнал, та пишеш, пишеш? Каква полза? И той започна да подражава иронично на Оленин, като удряше с дебелите си пръсти по пода и като изпъна дебелата си муцуна в презрителна гримаса. Защо ще пишеш доноси? По-добре голяй, бъди юнак. Записането в неговата глава нямаше друга представа, освен като едно пакостно доносничество. Оленин звучно се засмя. Ерошка също. Той скочи от пода и почна да показва изкуството си да свири на балалайка и да пее татарски песни. Защо ще пишеш, добри човече? По-добре послушай какво ще ти изпея. Ще умреш и тогава песни няма да чуеш. Весели се? Най-напред изпя една съчинена от самия него хороводна песен. Адидидидидили. Къде сте го видели? На пазара, там пред всички. Той продаваше иглички. После изпя една песен, която бе научил от някогашния свой приятел Фелдфебел. В понеделник аз се влюбих, в мъки вторника изгубих. Писмо в сряда и написах, и за малко се залисах. В петък пък дойде решение, да не чакам утешение. В събота реших да пия, и след туй да се убия. Но в неделя изтрезнях, не направих този грях. И пак, адидидидидили, къде сте го видели? После, като намигаше, свиваше рамене и подскачаше, той изпя. Ще те целуна, ще те прегърна. Салена лента ще те закича. Моя надежда ще те наричам. Само кажи ми, че ме обичаш. И тъй се развесели, че като си подсвирваше бодро, подскочи младежки и затанцува сам из стаята. Песните, дидили и други като тях, господарски, той изпя само за Оленин. Но после, след като изпи още 3-4 чаши чихир, той си спомни миналото и запя истински казашки и татарски песни. Посредата на една любима негова песен гласът му изведнъж започна да трепери и той млъкна, като продължи само да дрънка по струните на балалайката. «Ах, приятелю мой!» каза той. Странният звук на неговия глас накара Оленин да се обърне, старецът плачеше. Сълзи блестяха в очите му, а една се търколи по гузата. «Мина ти, мое временце, няма да се върнеш, хълцайки», каза той и млъкна. «Пи, защо не пиеш?» Извика неочаквано със своя оглушителен глас, без да избърсва сълзите си. Особено трогателна беше за него една тавлинска песен. Думите й бяха малко, но цялата й прелест се съдържаше в печалния припев. Ай, дай, далалай. Ерошка преведе думите на песента. Млад юнак подкарал стадото си от аула в планината, дошли русите, запалили аула, избили всички мъже, всички жени подкарали в плен. Върнал се юнакът от планината, там, където бил аулът, мястото било пусто, нямало я майка му, нямало ги братята му, нямало я къщата, само едно дърво било останало. Седнал юнакът под дървото и заплакал. Останал сам като тебе и запял юнакът, ай, дай, далалай. И този тъжен, трогателен припев старецът повтори няколко пъти. Като допяваше последния припев, Ерошка грабна изведнъж пушката от стената, изтича бързо на двора и гръмна във въздуха с двете цеви. И пак още по-тъжно запя, ай, дай, далалай. И млъкна. Оленин излезе след него на чердака и се вгледа мълчаливо в тъмното звездно небе нататък, където светнаха изстрелите. В къщата на хазаите светеше, чуваха се гласове. На двора момичетата се събираха на купчини до чердака и прозорците изтичваха от избушката в пруста. Няколко казака изскочиха от пруста и не можаха да се сдържат, провикнаха се, пригласяйки на края на песента и на изстрелите на Чичо Ерошка. А ти защо не си на годежа? Запита Оленин. Остави ги, остави ги. Каза старецът, когато, изглежда, там бяха обидили с нещо. Не обичам тъй, не обичам. Ех, че хора. Да влезем вътре. Те ще си голяят сами, а ние ще си голяем отделно. Оленин се върна в стаята си. А как е Лукашка? Весели е. Няма ли да се отбие при мене?
запита той. Остави го този Лукашка. Излъга ли го, че аз ти водя момичето, каза старецът шепнешком. А пък момичето? Само да поискаме, ще бъде наше, дай повече пари и готово. Мога да ти наглася тази работа, истина ти казвам. Не, Чичо Ерошка, парите нищо не могат направи, ако не ме обича. По-добре не говори за това. Не ни обичат нас с тебе, сироти сме ние. Каза изведнъж Чичо Ерошка и пак заплака. Оленин пи повече от друг път, слушайки разказите на стареца. И тъй, сега моят Лукашка е щастлив, мислеше той, но му беше тъжно. Старецът се напи тази вечер тъй, че сестра Полина под Иванюша трябваше да извика на помощ войници и плюейки, да го измъкне навън. Толкова се беше озлобил срещу стареца заради лошото му поведение, че вече не каза нито една френска дума. 29-то римско, беше месец август. Няколко дни поред нямаше никакво облаче по небето, слънцето печеше непоносимо и от сутринта духаше топъл вятър, който вдигаше край брега и по пътя облаци горещ пясък и го разнасяше из въздуха над тръстиката, дърветата и станиците. Тревата и листата на дърветата бяха покрити с прах, пътищата и солончаците звезда бяха открити и отекваха твърдо. Звезда Солончак, почва, напоена с соли. Водата на терек отдавна беше спаднала и течеше бързо и съхнеше по канавките. Изтъпканите от добитъка тинести брегове на езерото край станицата се бяха оголили и цял ден из водата се чуваха плясъците и крясъците на момичета и момчета. В степта вече започнаха да съхнат пясъчните хълмове и тръстиките и добитъкът бягаше денем смучене из полето. Дивечът се оттегли в далечните тръстики и в планините отвъд терек. Комари и мушици се виеха на облаци над низините и станиците. Сива мъгла забулваше снежните планини. Въздухът беше рядък и вонещ. Говореше се, че абреци са минали през намалялата река и че бродят отсам. Слънцето всяка вечер залязваше в пламнало червено зарево. Беше време за най-усилена работа. Цялото население на станиците гъмжеше по бустаните и лозята. Градините бяха обрасли с гъста, пълзяща зеленина и тънеха в прохладна дебела сянка. Навсякъде изпод широките прозрачни листа се чернееха тежки озрели гроздове. По прашния път, който води към градините, се точеха скрибуцащи талиги, препълнени с черно грозде. Из прашния път се чернееха смачкани от колелетата гроздове. Момченца и момиченца с изцапани от гроздето риски, с гроздове в ръцете и устата тичаха по дирмайките си. По пътя непрекъснато се виждаха окъсани работници, които носеха на силните си плещи кошници с грозде. Забрадени до очите жени водеха воловете, впрегнати в претоварените с грозде коли. Войници, като срещнеха някоя кола, искаха от казачките грозде и казачката, без да спира, скачаше на колата, загребваше с две ръце грозде и го изсипваше в пеша на войника. В някои дворове вече тъпчеха гроздето. Дъхна шира бе наситил въздуха. Кърваво червени корита се виждаха под навесите и ногайци работници, с запретнати крачоли и боядисани от гроздето пръсци, шетаха по дворовете. Свини грухтяха, лапаха джибрите и се търкаляха из тях. Плоските покриви на каштурките бяха целите покрити с черни кехлибарени гроздове, които съхнеха на слънцето. Врани и свраки, открадвайки си по някое зърно, се събираха около покривите и прелитаха от едно място на друго. Плодовете на едногодишен труд се събираха весело, а таз годишният плод беше необикновено обилен и хубав. В сенчестите зелени лозя, сред море от лози, отвсякъде се чуваха смехове, песни, веселие, женски гласове и се мяркаха ярките цветни облекла на жените. Тъкмо по обяд Мариана седеше в тяхното лозе, в сянката на една праскова, и вадеше от разпрегнатата кола обяда за цялото семейство. Срещу нея, на постланчо, седеше Хорунжият, който се беше върнал от училището и миеше ръцете си с една стомна. Братчето й, току-що дотичало от езерото, се бършеше с ръкавите си, поглеждаше неспокойно към сестра си и майка си, очаквайки обяда, и дишаше тежко. Старата, запретнала ръкави на силните си, загорели ръце, нареждаше грозде, сушена риба, каймак и хляб върху ниска кръгла татарска масичка. Хорунжият обърса ръцете си, свали шапка, прекръсти се и се приближи до софрата. Момчето грабна стомната и почна жадно да пие. Майката и дъщерята подвиха крака и седнаха край софрата. И на сянка горещината беше непоносима. Из въздуха над лозето беше надвиснала тежка миризма.
топлият силен вятър, който се провираше през склоните, не носеше прохлада, а само огъваше еднообразно върховете на крушите, прасковите и черниците, които растяха пръснати по лозята. Хорунжият се помоли още веднъж, после взе затъкнатата с лозов лист с томна с чихир, която беше зад гърба му, и от нея я подаде на старата. Хорунжият беше само пориза, разкопчана отпред и откриваща мускулестите му космати гърди. Слабото му хитро лице беше весело. Нито в позата, нито в говора му се забелязваше неговата обичайна вежливост. Той беше весел и естествен. До довечера дали ще можем свърши до прасковата? Каза той, като бършеше мократа си брада. Ще го оберем, отговори старата, само времето да не ни попречи. Демкин и още половината не са обрали, добави тя. Устенка бере самичка, съсипва се. Ех, остави ги тях, гордо каза старецът. На ударение, Марианушка, пини си, каза старата, като подаваше стомната на момичето. Ето, ще даде Бог, ще има с какво да направим сватбата, каза старата. Има време и за това, каза Хорунжият, като се намръщи малко. Момичето наведе глава. Че защо не говориш? Каза старата. Работата привършихме, наближава време и за това. Остави, каза отново Хорунжият. Сега трябва да приберем гроздето. Видя ли новия кон на Лукашка? Запита старата. Онзи, който му бе подарил Митрий Андреич, той го сменил за друг. Не, не съм го виждал. А говорих днес с момъка на нашия квартирант, каза Хорунжият, казва, че пак получил 1000 рубли. Богат човек, с една дума, потвърди старата. Цялото семейство беше весело и доволно. Работата вървеше добре. Гроздето излезе повече и беше по-добро, отколкото те очакваха. След като обядва, Мариана сложи на воловете трева, сгъна антерията под главата си и легна под талигата върху утъпканата сочна трева. Тя беше само с една червена малка забрадка, т.е. с копринена кърпа на главата и синя излиняла басмена риза, но и беше непоносимо горещо. Лицето й плъмтеше, краката й не можеха да си намерят място, очите й бяха забулени от влагата на съня и умората, устните й неволно се откриваха и гърдите й дишаха тежко и високо. Вече 2 недели откак бе започнала усилената работа и в тежък непрекъснат труд минаваше животът на младото момиче. В ранни зори тя скачаше от леглото, измиваше лицето си с студена вода, забраждаше се и тичаше боса при добитъка. Обуваше се бърже, обличаше антерията и като вземаше вързопче с храна, впрягаше воловете и отиваше за цял ден в лозята. Там почиваше малко, а през останалото време береше грозде, мъкнеше кошници и при вечер, весела и неуморна, като теглеше воловете за повода и ги подкарваше с дългата пръчка, се връщаше в станицата. Поздрач прибираше добитъка, вземаше в широкия рукав на ризата си тиквено семе и излизаше на улицата да се посмее с другите момичета. Но щом мръкнеше, тя се прибираше у дома и след като вечеряше в тъмния пруст с баща си, майка си и братчето си, безгрижна, здрава, влизаше в къщи, сядаше на печката и в полудрямка слушаше разговора на квартиранта. Щом той си отидеше, тя се отпущаше на леглото и заспиваше до зори в непробуден, спокоен сън. На другия ден се повтаряше същото. Лукашка тя не бе виждала от годежа и спокойно очакваше деня на сватбата. С квартиранта свикна и с удоволствие чувствуваше върху себе си неговия втренчен поглед. Тристо римско, макар че от жегата не можеха място да си намерят, че комарите се виеха на рояци в прохладната сянка на колата и че братчето й се въртеше непрекъснато и я блъскаше, Мариана забули главата си с кърпа и вече заспиваше, когато изведнъж дотича Устенка, съседката, мушна се под колата и легна до нея. «Да поспим, момичета, да поспим», каза Устенка, като се наместваше под колата. «Чакай!» Извика тя изведнъж и стана. «Така не е добре». Тя скочи, начупи зелени клонки и ги накачи по колелетата от двете страни на колата, а върху тях метна антерията си. «Направи ми място», извика тя на момчето, като се пъхаше отново под колата, нима мястото на казака е при момите. «Бягай от тук!» Като остана под колата само с другарката си, Устенка изведнъж я прегърна с две ръце, притисна се към нея и започна да целува Мариана по бузите и шията. «Миличък! Братче мое!» повтаряше тя, като се заливаше със своя тънък, звънлив смях. «Виждаш ли, от дядката си научила това», отговори и Мариана, като се дърпаше. «Остави ме!» И те така силно се закискаха, че старата им завика. «Да не би да завиждаш!» каза шепнешком Устенка.
Не дрънкай глупости. Остави ме да спя. Кажи, защо дойде? Но Лустенка не ми рясваше. Да знаеш какво ще ти кажа. Мариана се повдигна на лакът и оправи смъкналата се забрадка. Кажи какво? За твоя квартирант знае нещо. Няма какво да знаеш, отговори Мариана. Ах ти, хитруша такава? Каза Устенка, като я мушна с лакът, и се засмя. Нищо не казваш. Дохожда ли у вас? Дохожда. Какво от той? Каза Мариана и изведнъж се изчерви. А пък аз не крия, на всички ще разкажа. Защо да крия? Говореше Устенка и нейното весело румено лице стана някак замислено. Нима правя на някого нещо лошо. Обичам го, и толкова. Дядката ли? Да, дядката. Че нали е грехота? Възрази Мариана. Ах, Машенка, кога ще си поживеем, ако не сега, докато сме волни момичета? Ще се омъжа за някой казак, ще почна да раждам, ще ме налегне нуждата. Ето ще се омъжиш ти за Лукашка, тогава и на ум няма да ти дойде да се зарадваш, ще се занижат деца, от работа глава няма да можеш да дигнеш. Че защо? Някои след като се омъжат, живеят добре. Все едно е. Спокойно отговори Мариана. Но ти ми кажи най-после какво стана между теб и Лукашка. Че какво стана? Дойде да ме иска. Баща ми каза да отложим за една година, а сега направихме годеж, на есен ще бъде сватбата. А той какво ти каза? Мариана се усмихна. То се знае какво. Каза ми, че ме обича. Молеше ме много да ида с него на лозе. Виж го ти каква е лепка. Ти не се съгласи, нали? А какъв юнак е станал? Пръв джигит. И в сотнята все голяе. Тия дни дохожда на шкирка. Да знаеш, казва, какъв кон си е заменил. И все за тебе тъгува. А друго какво ти каза? Запита Устенка. Всичко трябва да знаеш, засмя се Мариана. Една нощ пристигна с кон до прозореца, пиян. Искаше да го пусна. А ти? Не го ли пусна? Ами, ще го пусна. Казала съм веднъж, и толкова. Твърда като камък съм за думата си, сериозно отговори Мариана. А какъв е юнак? Само да поиска, никой момиче няма да се погнуси. Нека ходи при други, гордо отговори Мариана. Не ти ли е мъчно за него? Мъчно ми е, но глупост няма да направя. Не е хубаво това. Изведнъж Устенка отпусна глава на гърдите на другарката си, прегърна я и цяла се разтърси от смях. Глупава си ти, глупава? Каза тя задъхана. От щастието си бягаш, и пак започна да гаделичка Мариана. Ай, остави ме! Извика Мариана, като се смееше. Смачках лазотка. Брей, дяволски момичета, разлудоваха се, не млъкват, чу се пак иззад колата сънливият глас на старата. От щастието си бягаш, повтори Устенка шепнешко ми се понадигна. А щастлива си ти, бога ми! Колко те обичат! Ти си такава една груба, а пък те обичат! Ех, да бях аз на твое място, как бих завъртяла главата на вашия квартирант. Гледах го, когато бяхте у нас, струваше ми се, че ще те изяде с очите си. И моят дядка, и той какво ли не ми е дал. А вашият, казват, бил пръв между руските богаташи. Ординарецът му разправил, че той имал свои крепостни селяни. Мариана се понадигна, замисли се малко и се усмихна. Знаеш ли какво ми каза веднъж той, нашият квартирант? Каза тя, като прехапваше стръкче трева. Бих искал, казва, да съм казак, да съм Лукашка или твоето братле Лазотка. Защо ми каза това? Ами тъй, лъже, говори, каквото му дойде на ум, отговори Устенка. И моят какво ли не казва? Също като побъркан. Мариана отпусна глава на сгънатата антерия, метна ръка върху рамото на Устенка и затвори очи. Искаше днес да дойде да работи на лозето, татко го вика, каза тя, като помълча малко, и заспа. 31 римско, слънцето се отмести от крушата, която хвърляше сянка над колата, и с косите си лъчи проникваше дори през преплетените от Устенка клони и пареше лицата на заспалите под колата момичета. Мариана се събуди и започна да оправя забрадката си. Като се огледа наоколо, тя видя зад крушата техния квартирант, който с пушка през рамото стоеше и разговаряше с баща й. Тя бутна Устенка и мълчалива, усмихната и го посочи. Вчера ходих, но нищо не намерих, каза Оленин, като поглеждаше неспокойно наоколо. Накачените по колата клони му пречеха да види Мариана. Но вие идете към онзи край, минете право в кръг в онова напуснато лозе, или както го наричат пущинак, там винаги ще намерите зайци, каза хорунжият, който веднага промени тона си.
Лесно ли е по време на усилена работа да ходите зайци и да дирите? По-добре щеше да е, ако бяхте ни помогнали. Да бяхте поработили с момичетата, каза весело старата. Хайде, момичета, ставайте! Викна тя. Мариана и Устенка си шепнеха под колата и едва сдържаха смеха си. Откак се разбра, че Оленин е подарил на Лукашка кон, който струва 50 монети, хазаите му станаха по-любезни, особено Хорунжият, като че гледаше с удоволствие на неговото сближение с дъщеря му. Но аз не умея да работя, каза Оленин, като се мъчеше да не гледа през зелените клонки под колата, където забеляза синята риза и червената забрадка на Мариана. Ела, ще ти дам сушени праскови, каза старата. Това е според казашкия гостоприемен стар обичай, една бабешка глупост, каза Хорунжият, за да му обясни и като че да поправи думите на старата. В Русия, мисля аз, не само сушени праскови, но и ананасни сладка ударения и компоти стояли за свое удоволствие. Значи, в напуснатото лозе има зайци? Запита Оленин. Ще се отбия, и като хвърли бърз поглед през зелените клони, той понадигна малко кълпака си и се скри между правилните зелени редове на лозето. Слънцето вече се скри зад оградата на лозята и блестеше с разпръснатите си лъчи през прозрачните листа, когато Оленин се върна в лозето при своите хазай. Вятърът утихваше и свежа прохлада започна да лъха из лозята. По някакъв инстинкт още отдалеч Оленин зърна синята риза на Мариана през редовете на лозите и като късаше гроздови зърна, се приближи към нея. Запъхтяното куче също тъй от време на време захапваше слигавата си уста някой ниско увиснал грозд. Зачервена, запретнала ръкави и спуснала ниско за братката, Мариана бързо режеше тежките гроздове и ги нареждаше в кошницата. Без да остави кошницата, която държеше в ръцете си, тя се спря, усмихна се ласкаво и пак продължи работата си. Оленин се приближи и приметна пушката на гърба, за да освободи ръцете си. А къде са вашите? Помози Бог! Сама ли си? Искаше да каже той, но не каза нищо, а само подигна кълпака си. Чувствуваше се неудобно насаме с Марианка, но сякаш нарочно, за да се измъчва, се приближи до нея. Тъй с тая пушка ще отрепаш някоя жена, каза Мариана. Не, аз не стрелям. И двамата замълчаха. Да беше помогнал малко. Той извади ножчето си и започна мълчаливо да реже. Като напипа ниско под листата един набит грозд, тежък близо 3 фунта, зърната на който се бяха сплескали едно в друго, защото не бяха намерили достатъчно място, той го показа на Мариана. Всичките ли да режа? Този не е ли зелен? Дай го тука. Ръцете им се допряха. Оленин я хвана за ръката, а тя се усмихваше и го гледаше. Какво, скоро ли ще се омъжиш? Каза той. Без да му отговори, тя се извърна и го изгледа с строгите си очи. Обичаш ли Лукашка? А ти защо питаш? Завиждам му. Я гледай. Наистина, ти си такава красавица. И изведнъж почувствува страшен срам за онова, което каза. Стори му се, че тъй грозно прозвучаха неговите думи. Той пламна, обърка се и хвана и двете й ръце. Каквато и да съм, не съм за тебе. Защо се подиграваш? Отговори Мариана, но погледът й говореше колко добре знае тя, че той не се подиграва. Да се подигравам. Ако ти знаеш колко. Думите му звучаха още по-грозно, още по-несъобразно с онова, което чувствуваше, но той продължи. Не зная какво бих направил за тебе. Остави ме на мира, лепка. Но лицето й, светналите й очи, високите й гърди, стройните крака говореха съвсем друго. Струваше му се, че тя разбира колко глупаво е всичко онова, което й каза, но че стои над такива мисли. Струваше му се, че тя отдавна знае всичко онова, което той иска и не умее да й каже, но искаше да чуе как той ще й го каже. И как да не знае, мислеше Оленин, когато той искаше да й каже само всичко онова, което беше тя самата. Но тя не искаше да разбере, не искаше да отговори, мислеше той. Ау! Чу се изведнъж наблизо до лозето гласчето на Устенка извънливия ти смях. Митрий Андреич, ела да помагаш на мене. Аз съм сама. Извика тя на Оленин, подавайки сред листата своето кръгло наивно личице. Оленин нищо не отговори и не мърдаше от мястото си. Марианка продължаваше да реже гроздове, но непрекъснато поглеждаше към квартиранта. Той като че искаше да каже нещо, но се спря, свира мене, метна пушката и с бързи крачки излезе от лозето. 32 римско. На 2-3 пъти той се спира и ослушва в звънкия смях на Мариана и Устенка, които, събрани наедно, нещо крещяха.
Цялата вечер Оленин прекара на лов в гората. Върна се късно, без да е убил нещо. Като минаваше през двора, забеляза отворената врата на хазайската избушка и мяркащата се из нея синя риза. Той извика особено силно Ванюша, за да се разбере, че е дошъл, и седна както винаги на мястото си на чердака. Хазайте вече се бяха върнали от лозята. Те излязоха от избушката, минаха в своята къща и не го извикаха при себе си. Мариана излиза на два пъти. Единия път му се стори в мрачината, че тя погледна към него. Той следеше жадно с очи всяко нейно движение, но не се реши да се приближи до нея. Когато тя се прибра в къщи, той слезе от чердака и започна да ходи из двора. Но Мариана вече не излезе. Цялата нощ Оленин не мигна и прекара на двора, като се ослушваше във всеки звук от към хазяйската къща. Той чуваше вечерта как се разговаряха, как вечеряха, как измъкваха дюшеците и се настаняваха да спят. Чу как Мариана се изсмя на нещо, чу след това как всичко утихна. Хорунжият разговаряше нещо шепнешком с старата, в същото време се чуваше как някой диша. Той влезе в своята къща. Ванюша спеше несъблечен. Оленин му завидя и пак тръгна по двора, като все още очакваше нещо, но никой не излизаше, никой не помръдваше, чуваше се само равномерното дишане на трима души. Той познаваше дишането на Мариана и все се ослушваше в него, чуваше и биенето на сърцето си. В станицата всичко утихна, късният месец изгря и се виждаше вече добитъкът, който пухтеше в дворовете, лягаше и бавно ставаше. Оленин се питаше сяд, какво всъщност искам аз? И не можеше да забрави тази нощ. Изведнъж той ясно чу стъпки и скърцане на пода в стаята на хазаите. Той се втурна към вратата, но пак не се чуваше нищо друго, освен равномерното дишане и пак на двора се чу тежката въздишка на биволицата, която след той се размърда, стана на предните си колене, после съвсем се изправи, размаха опашка и нещо шлеопаше равномерно по засъхналата пръст на двора и биволицата пак лягаше с въздишка в лунната здрачевина. Той се питаше, какво да правя? И решително се готвеше да иде да спи, но пак се чуваше някакъв звук и във въображението му изникваше образът на Марианка, която излиза в тази лунна мъглива нощ, и той пак изтичваше към прозореца и пак чуваше стъпки. Вече на разсъмване той се приближи до прозореца, бутна капака, изтича към вратата и наистина чу въздишката на Марианка и стъпки. Той хвана ключалката на вратата и почука. Боси, предпазливи стъпки, от които подът слабо заскърца, се приближаваха към вратата. Мръдна ключалката, изскърца вратата, лъхна дъх на чубрица и тиквено семе и на прага се показа цялата фигура на Марианка. Той я видя само за миг, осветена от луната. Тя хлопна вратата, прошепна нещо и изтича леко назад. Оленин започна тихо да чука, никой не се обади. Той изтича към прозореца и се ослуша. Изведнъж един остър, писклив мъжки глас го накара да изтръпне. Браво! Каза едно нисичко казаче с бял калпак на главата, като се приближи от към двора към Оленин. Всичко видях, браво! Оленин позна Назарка и мълчеше, като не знаеше какво да прави и какво да говори. Браво! Ще ида в общината и ще обадя, и на баща и ще кажа. Виж ти каква била дъщерята на Хорунжия. Не изтига един. Какво искаш от мене, какво търсиш? Каза Оленин. Нищо, само ще обадя в общината. Назарка говореше доста високо, очевидно нарочно. Виж ти, какъв хитър юнкир. Оленин трепереше и ставаше все по-бледен. Ела тук, тук. Той го хвана силно за ръката и го отведе към своята къща. Нищо не е имало, тя не ме пусна, и аз нищо. Тя е честно момиче. Е, ще видим. Каза Назарка. Но все пак аз ще ти дам. Почакай малко. Назарка млъкна. Оленин изтича до своята стая и донесе на казака 10 рубли. Нищо не е имало. Все пак аз съм виновен, затова ти и давам. Само, за Бога, никой нищо да не научи. Но. И нищо не е имало. Останете си със здраве, смейки се, каза Назарка и излезе. Назарка бе дошъл тази нощ в станицата по поръка на Лукашка, да приготви място за един откраднат кон, и като вървеше по улицата към дома си, чу някакви стъпки. Той се върна в сотнята на следната заран и се похвали на другаря си, като му разказа как хитро спечелил 10 монети. На следната заран Оленин се видя с хазаите си, никой нищо не знаеше. С Мариана той не говореше, а тя само го поглеждаше и се подсмиваше. Нощта пак прекара, без да заспи, като се лута на празно из двора.
Следния ден нарочно прекара на лов и вечерта, за да избяга от себе си, отиде при Белецки. Той се страхуваше от себе си и си даде дума да не ходи вече при хазайте. Наследната нощ го събуди фелдфебелът. Ротата незабавно предприемаше нападение. Оленин се зарадва на този случай и мислеше вече да не се връща в станицата. Нападението трая 4 дни. Началникът пожела да види Оленин, с когото бяха роднини, и му предложи да остане в щаба. Оленин отказа. Той не можеше да живее без своята станица и помоли да го пуснат да си отиде. За участие в нападението му окачиха войнишки кръст, който по-рано той тъй силно желаеше. А сега беше съвсем равнодушен към този кръст, а още по-равнодушен беше към повишението му като офицер, което все още се бавеше. Той стигна заедно с Ванюша линията на постовете без всякакви приключения и изпревари ротата си с няколко часа. Цялата вечер прекара на чердака, гледайки Мариана. И пак ходи по двора цяла нощ, без цел, без ясна мисъл. 33-то римско. На другата сутрин Оленин се събуди късно. Хазаите вече бяха излезли. Той не отиде на лов и ту се залавяше за някоя книга, ту излизаше на чердака и пак влизаше в стаята си и лягаше на леглото. Ванюша мислеше, че той е болен. При вечер Оленин решително стана, залови се да пише и писа до късно през нощта. Написа писмо, но не го изпрати, защото никой все пак не би разбрал онова, което той искаше да каже, пък и нямаше защо да разбира това друг освен самия Оленин. Ето какво пишеше той. От Русия ми изпращат съболезнователни писма. Страхуват се, че ще пропадна, като съм се уединил в това затънтено място. Казват, той ще загрубее, ще изостане от всичко, ще започне да пие, а току виж, че се оженил за някоя казачка. Не напразно Ермолов, както уверяват, е казал, че който прослужи 10 години в Кавказ или ще се пропие, или ще се ожени за някоя безплътна жена. Колко е страшно! Наистина аз не би трябвало да се погубвам тук, защото би могло да ми се падне великото щастие да стана съпруг на графиня Б, камерхер или дворянски предводител. Колко ми се виждате отвратителни и жалки. Вие не знаете какво нещо е щастие и какво нещо е живот. Трябва веднъж да усетите живота в цялата му естествена красота. Трябва да виждате и да разбирате онова, което аз всеки ден виждам пред себе си. Вечните непристъпни снегове на планините и величавата жена в оная първобитна красота, в която вероятно е излязла първата жена от ръцете на своя творец, и тогава ще стане ясно кой погубва себе си, кой живее в истината и кой в лъжата, вие или аз. Ако знаехте колко долни и жалки ми изглеждате с вашата самоизмама. Само като си представя вместо моята селска къщичка, моята гора и моята любов, тези приемни зали, тези жени с напомадени букли надпъхнати отдолу чужди коси, тези неестествено свивани устнички, тези скрити и обезобразени слаби части на тялото и това бърборене в гостните, което се нарича разговор, а всъщност няма никакви права за това, става ми непоносимо противно. Представям си тези тъпи лица, тези богати моми с израз на лицата, който ти говори, нищо, че съм богата, ела, тези учтиви покани да седнеш тук или там, това безсрамно сводничество на двойките и тези вечни клюки, преструвки, тези правила, кому да подадеш ръка, кому само да кимнеш с глава, с кого да разговаряш и най-после тази вечна досада, която вече е заседнала в кръвта и минава от поколение на поколение и всичко това съзнателно, с убеждението, че така трябва да бъде. Разберете едно нещо или повярвайте ми. Трябва да видите и да разберете какво нещо е истината и красотата и тогава ще се пръсне като прах всичко, което вие говорите и мислите, всички ваши желания за моето и за вашето щастие. Щастие, това значи да живееш с природата, да я виждаш, да говориш с нея. Или, не дай Боже, ще се ожени за някоя проста казачка и съвсем ще пропадне за обществото, представям си, говорят те за мене с истинско състрадание. А пък аз искам само едно нещо, да пропадна съвсем по вашите разбирания, искам да се оженя за една проста казачка и не смея, защото то би било връх на щастието, за което аз не съм достоен. 3 месеца минаха от деня, в който видях за пръв път казачката Мариана. Понятията и предразсъдъците на онзи свят, от който бях излязъл, бяха още свежи в мене. Тогава не вярвах, че мога да обикна тази жена. А и се възхищавах, както се възхищавах на красотата на планините и небето, и не можех да не и се възхищавам, защото тя е прекрасна като тях. После почувствах, че съзерцанието на тази красота е станало необходимост в живота ми и започнах да се питам, не я ли обичам? Но нищо подобно на онова чувство,
както аз си го представях, не открих в себе си. То беше чувство, което не приличаше нито на тъгата на самотния живот и желанието за съпружество, нито на платоническата, а още по-малко на плътската любов, които съм изпитвал. За мене беше необходимо да я виждам, да я слушам, да зная, че е наблизо и тогава бивах не толкова щастлив, колкото спокоен. След вечеринката, на която бях заедно с нея и се докоснах до нея, почувствувах, че между мене и тази жена съществува неразривна, макар и непризната връзка, срещу която човек не може да се бори. Но аз още се борих, казвах си, нима може да се обича жена, която никога няма да разбере съкровените стремежи на моя живот. Нима може да се обича една жена само заради красотата й, да се обича жена статуя. Питах се аз, а вече я обичах, макар че още не вярвах на своето чувство. След вечеринката, на която за пръв път говорих с нея, нашите отношения се измениха. По-рано тя беше за мене чужд, но величав предмет от външната природа. След вечеринката тя стана за мене човек. Аз започнах да я срещам, да говоря с нея, да ходя понякога по работа при баща и по цели вечери да прекарвам у тях. И при тия близки отношения тя остана в моите очи все тъй чиста, недостъпна и величава. На всичко и всякога тя отговаряше еднакво спокойно, гордо и весело равнодушно. Понякога биваше любезна, но в повечето случаи всеки нейн поглед, всяка дума, всяко движение изразяваха това равнодушие, не презрително, но внушително и чаровно. Всеки ден с престорена усмивка на уста аз се стараех да не се издам и скрил мъката на страстта и желанията в сърцето, разговарях шеговито с нея. Тя виждаше, че аз се преструвам, но ме гледаше открито, весело и естествено. Това положение ми стана непоносимо. Исках да не лъжа пред нея и исках да й кажа всичко, което мисля, което чувствувам. Бях особено възбуден, това беше в лозята. Започнах да й говоря за любовта си с такива думи, които ме е срам да си спомня. Срам ме е да си спомня, защото не трябваше да се осмелявам да й говоря това, защото тя стоеше неизмеримо по-горе от тези думи и от онова чувство, което исках да изразя с тях. Аз млъкнах и от този ден моето положение стана непоносимо. Не исках да се унижавам, като запазя предишните си шеговити отношения, и чувствувах, че не съм дорасъл за открити и естествени отношения с нея. Питах се с отчаяние, какво да правя. В своите нелепи мечти аз си я представях ту като своя любовница, ту като своя жена и с отвращение отпъждах и едната, и другата мисъл. Да я направя своя любовница, би било ужасно. Това би било убийство. Да я направя госпожа, жена на Дмитрий Андреевич Оленин, както стана с една от тукашните казачки, за която се ожени наш офицер, би било още по-лошо. Виж, ако можех да стана казак, лукашка, да крада коне, да се напивам с чихир, да пея до самозабрава, да убивам хора и да се промъквам пиян при нея нощем през прозореца, без да мисля кой съм и защо съм. Тогава би било друго нещо, тогава ние бихме се разбрали един друг, тогава бих могъл да бъда щастлив. Опитах се да се отдам на такъв живот и още по-силно чувствувах своята слабост, своята извратеност. Не можех да забравя себе си и своето сложно, нехармонично, безобразно минало. А моето бъдеще ми се представи още по-безнадеждно. Всеки ден да бъдат пред очите ми далечните снежни планини и тази величава, щастлива жена. И не за мене е това единствено възможно в света щастие, не за мене е тази жена. Най-ужасното и най-сладкото в моето положение е той, че аз чувствувам, че аз я разбирам, а тя мене никога няма да разбере. Няма да ме разбере не защото стои по-ниско от мене, напротив, тя не трябва да ме разбере. Тя е щастлива, тя е като природата уравновесена, спокойна и съсредоточена само в себе си. А пък аз, изродено, слабо същество, искам тя да разбере моята извратеност и моите мъки. Нощем не спях и без всякаква цел прекарвах под нейните прозорци и не си давах сметка за онова, което ставаше с мене. На 18-ти този месец нашата рота предприе нападение. 3 дни прекарах извън станицата. Беше ми тъжно, към всичко бях равнодушен. В отреда другарите пееха, играеха на карти, напиваха се, разговаряха за награди и всичкото и ми беше по-противно от друг път. Днес се върнах, видях я, видях къщата, в която живея, Чичо е Рошка, видях от своя чердак снежните планини и ме овладя такова силно и ново чувство на радост, че разбрах всичко. Аз обичам тази жена с истинска обич, за пръв и единствен път в живота си. Зная какво става с мене. Не се страхувам, че ще се унижа със своето чувство, не се срамувам от обичта си, гордея се с нея.
Не съм виновен, че я обикнах. Това стана против моята воля. Опитах се да се спася от обичта си в саможертвата, въобразявах си, че се радвам на любовта между казака Лукашка и Марианка, но с това само възбуждах своята обич и ревност. Това не е идеалната, така наричаната възвишена любов, която съм изпитвал преди. Не е онова влечение, при което се радваш на своята обич, чувствуваш в себе си извора на своето чувство и всичко правиш сам. Изпитвал съм и това. Това най-малко е желание за наслада, това е нещо съвсем друго. Може би в нея аз обичам природата, олицетворението на всичко прекрасно в природата, но аз нямам своя воля, а чрез мене я обича някаква стихийна сила, целият Божи свят, цялата природа влага тази обич в моята душа и казва: обичай! Аз я обичам не с ума си, не с въображението, а с цялото си същество. Като я обичам, чувствувам се неразделна част от целия щастлив Божи свят. Писах по-рано за своите нови убеждения, които извлякох от самотния си живот, но никой не може да знае с какъв труд са изработените у мене, с каква радост ги осъзнах и видях новия, открит път в живота. В мене нямаше нищо по-скъпо от тия убеждения. Но дойде любовта и сега тях вече ги няма, няма и съжаление в душата ми по тях. Трудно ми е дори да разбера, че съм могъл да скъпя едно такова едностранно, студено, разсъдително настроение. Дойде красотата и като прах се разнесе цялата египетска вътрешна жизнена работа. И никакво съжаление за изчезналото. Саможертвата, всичко това е глупост, дивотия. То е гордост, убежище от заслужено нещастие, спасение от завистта към чуждото щастие. Да живееш за другите, да правиш добро. Защо? Когато в душата ми има една обич към самия мене и едно желание, да я обичам и да живея с нея, да живея нейния живот. Сега аз искам щастие не за другите, не за Лукашка. Сега аз не обичам тези други. По-рано бих си казал, че това е лошо. Бих се измъчвал с въпросите, какво ще стане с нея, с мене, с Лукашка. Сега ми е все едно. Животът ми не зависи от самия мене, а има нещо по-силно от мене, което ме ръководи. Аз се измъчвам, но по-рано бях мъртъв, а едва сега почвам да живея. Днес ще ида от тях и всичко ще й кажа. 34-то Римско. Като написа това писмо, вечерта късно Оленин отиде при хазаите. Старата седеше на пейката зад печката и точеше пашкули. Марияна без забрадка шиеше при свещта. Като видя Оленин, тя скочи, взе забрадката си и отиде при печката. Че остани малко при нас, Марианушка, каза майка й. Не, гологлава съм. И тя се качи бързо на печката. Оленин виждаше само коляното и стройния спуснат крак. Той гощаваше старата с чай. Старата почерпи гостенина с каймак, за който прати Марияна. Но като сложи чинията на масата, Марияна пак се качи бързо на печката и Оленин усещаше само погледай. Двамата с старата разговаряха за работата в домакинството. Стрина Улита се разпусна, изпадна в някакъв възторг на гостоприемство. Тя донесе на Оленин гроздова туршия, пита с грозде, най-хубавото вино и започна да гощава Оленин с онова особено, простонародно, грубо и гордо гостоприемство, свойствено само на хора, които спечелват хляба си с физически труд. Старата жена, която отначало толкова беше очудила Оленин с грубостта си, сега често пъти го трогваше с естествената нежност в отношението към дъщеря си. Защо да сърдим Бога, бащице мой? Всичко си имаме, слава Богу, и чихир наляхме, и месо насолихме, и ще продадем 3-4 бъчви вино, и ще остане да пием и ние. Ти не бързай да си ходиш. Ще голяем заедно на сватбата. А кога ще бъде сватбата? Запита Оленин, усещайки как всичката кръв изведнъж нахлу към лицето и сърцето му започна да бие неспокойно, мъчително. Зад печката някой се размърда, чу се чоплене на тиквено семе. Че? Би трябвало другата неделя да я направим. Ние сме готови, отговори старата простичко, спокойно, сякаш Оленин не беше там и изобщо не съществуваше. Аз съм събрала и стъкмила за Марианушка всичко. Ще й дадем добра зестра. Само че има нещо не в ред, кой знае защо, нашият Лукашка започна много да пие. Съвсем се е пропил. Върши глупости. Тия дни си дохожда един казак от сотнята, казва, че в нога е ходил. Дано само не го ловят, каза Оленин. И аз му казвам, ти, Лукашка, не прави много лудори, но млад човек, то се знае, перчи се. А пък за всичко има време. Ето, плячкоса, открадна, а брекоби, браво. Сега да си поживее спокойно. Инак на нищо не прилича.
Да, виждах го 2-3 пъти в отреда, непрекъснато голяе. И другия кон продал, каза Оленин и погледна към печката. Големите черни очи блестяха към него строго и недружелюбно. Стана му съвестно за онова, което каза. Че какво? Той на никого лошо не прави, каза неочаквано Мариана. Със свои пари голяе, и като спусна крака, скочи от печката и излезе, тръшвайки силно вратата. Оленин я следеше с очи, докато тя беше вътре, после загледа към вратата в очакване и не разбираше нищо от онова, което му говореше Стрина Улита. След няколко минути влязоха гости, един старец, брат на Стрина Улита, и Чичо Ерошка, а след тях влязоха Мариана и Устенка. Добър вечер! Извика пискливо Устенка. Голяеш ли, а? Обърна се тя към Оленин. Да, голяя, отговори той, кой знае защо, почувствува срам и стеснение. Той искаше да си отиде и не можеше. Да мълчи също му се струваше невъзможно. Старецът му помогна, поиска да пие и те пиха. После Оленин пи Серошка. После и с другия казак. После пак Серошка. И колкото повече пиеше Оленин, толкова по-тежко му ставаше на сърцето. Но старците се разголяха. Двете момичета седяха на печката, шушукаха си и ги гледаха, а те пиха докъсно. Оленин не говореше нищо и пиеше повече от всички. Казаците викаха нещо. Старата ги пъдеше и не им даваше повече чихир. Момичетата се смееха на Чичо Ерошка и беше вече 10 часа, когато всички излязоха на чердака. Старците сами се нарекоха да си доголяят у Оленин. Устенка изтича у дома си. Ерошка поведе казака при Ванюша. Старата отиде да разтребва в избушката. Мариана остана сама в къщи. Оленин се чувствуваше свеж и бодър, сякаш току-що беше се събудил. Той всичко забелязваше и като пусна старците да минат, върна се обратно. Мариана се приготвяше да спи. Той се приближи към нея, искаше да й каже нещо, но гласът му пресекна. Тя седна на леглото, подгъна крака под себе си, отдръпна се от него въгъла и го загледа мълчаливо, с изплашен, див поглед. Очевидно тя се страхуваше от него. Оленин чувствуваше това. Стана му жално и съвестно за себе си и едновременно с това той почувствува гордото удоволствие, че буди в нея поне това чувство. Мариана, каза той. Нима ти никога няма да се съжалиш над мене. Сам не мога да ти кажа колко много те обичам. Тя се отдръпна още по-далеч от него. Виждаш ли какво говори виното? Нищо няма да получиш? Не, не виното. Не се омъжвай за Лукашка. Аз ще се оженя за тебе. Какво говоря аз? Помисли той в момента, когато произнасяше тия думи. Ще кажа ли същото това и утре? Ще го кажа, сигурно ще го кажа и сега ще го повторя, отговори му един вътрешен глас. Ще се омъжиш ли за мене? Тя го погледна сериозно и оплахата и сякаш мина. Мариана, ще полудея. Аз не съм на себе си. Каквото кажеш, това ще направя. И безумно нежните думи сами започнаха да се леят една след друга. Е, какво си се раздрънкал, прекъсна го тя, като хвана изведнъж ръката, която той протягаше към нея. Но тя не отблъсна ръката му, а я стисна здраво в своите силни, корави пръсти. Нима господата се женят за селски момичета. Върви си. Но кажи, съгласна ли си? Аз всичко. А Лукашка къде ще денем? Каза тя, смеейки се. Той си измъкна ръката, която Мариана държеше, и силно прегърна младото й тяло. Но тя скочи като сърна, рипна с босите си крака и изтича навън. Оленин се опомни и се ужаси от себе си. Отново се видя неизразимо гаден в сравнение с нея. Но тъй като не се разкайваше нито за миг за онова, което бе казал, той си отиде и без да погледне старците, които пиеха, легна и заспа тъй дълбоко, както не беше спал отдавна. 35-то римско, на другия ден беше празник. Вечерта всички, блеснали с празничните си дрехи в лъчите на залязващото слънце, бяха на улицата. Вино беше налято повече от друг път. Хората се бяха освободили от тежката работа. Казаците се тъкмяха за поход след един месец и в много семейства се подготвяха сватби. На площада, пред станичното управление и около двете дюкянчета, едното за закуски и семки, другото за забратки и басми, се трупаха най-много хора. На пезулите пред управлението седяха и стояха прави старци в сиви и черни солидни горни дрехи, без гайтани и украшения. Старците се разговаряха спокойно, с отмерени гласове за плодородието и за децата, за обществените работи и за някогашния живот, като поглеждаха към младото поколение величаво и равнодушно.
Минаваха ли край тях, жените и момите спираха за малко и свеждаха глави. Младите казаци намаляваха почтително крачките, сваляха калпаци и ги задържаха известно време пред главите си. Старците млъкваха. Едни строго, други любезно оглеждаха минаващите и снемаха бавно и пак слагаха калпаците си. Казачките още не бяха започнали хора ударенията, а събрани на групи, в пъстроцветни антери и бели забрадки, спуснати до над очите, седяха по земята и пезулите пред вратите на къщите, в сянка от коударение си те лъчи на слънцето, и разговаряха и се смееха с звънливите си гласове. Момчета и момичета играеха на топка, като я хвърляха високо в ясното небе, извикове и писък тичаха по площада. На друго място на площада подявките вече бяха извили хоро и пееха с тънки, плахи гласове. Писарите, пуснатите в отпуски дошлите за празника младежи, в спретнати бели и нови червени черкески, украсени с ширити, с празнични, весели лица, по двама, по трима, хванати за ръце, ходеха от една група жени и моми към друга, спираха се, шегуваха се и се закачаха с казачките. Арменецът търговец в своята синя черкеска от тънко сукно с ширити стоеше пред отворената врата на дюкянчето, където се виждаха редици сгънати цветни кърпи, и с гордостта на източен търговец и със съзнанието за своята важност очакваше купувачи. Двама червенобради боси чеченци, пристигнали отвъд Терек, за да се порадват на празника, бяха приклекнали пред къщата на един свой познати, като пушеха небрежно с малките си лули и плюеха, гледаха хората и си разменяха кратки думи с гърлени гласове. От време на време някой войник, делнично облечен в стар шинел, минаваше бързо между пъстрите групи по площада. Тук там вече се чуваха пиянските песни на голяещи казаци. Всички къщи бяха заключени, чердаците още от снощи измити. Дори и бабите бяха навън. Из праха на сухите улици навсякъде се валяха в краката люспи от динени и тиквени семки. Въздухът беше топъл и неподвижен, ясното небе, синьо и прозрачно. Беломатовият гребен на планините, който се виждаше иззад покривите, изглеждаше близък и розовееше в лъчите на залязващото слънце. От време на време откъм реката се чуваше далечен тътен на топовен изстрел. Но над станицата, сливайки се в едно, се носеха разнообразни, весели, празнични звуци. През цялата сутрин Оленин ходи из двора, очаквайки да види Мариана. Но тя се премени и отиде на литургия в параклиса. Послето седеше на пезула пред някоя къща с други момичета и чоплеше семки, тупък заедно с дружките си изтичваше до къщи и поглеждаше весело и ласкаво квартиранта. Оленин се страхуваше да заговаря с нея шеговито и пред други хора. Той искаше да й доизкаже вчерашното и да получи от нея решителен отговор. Чакаше същата минута като с нощната, но такава минута не идваше, а да остане в такова неопределено положение той нямаше повече сили. Тя излезе отново на улицата, а малко по-късно, без сам да знае накъде, тръгна и той подири. Мина край мястото, където седеше тя, сияеща със своята атлазена синя антерия, и с болка в сърцето чу как момичетата се изкискаха след него. Къщата на Белецки беше на площада. Като минаваше край нея, Оленин чу гласа на Белецки, елате, и той се отби. Те поговориха малко и седнаха при прозореца. Скоро към тях се присъедини Ерошка в нова антерия и седна до тях на пода. Ето тази група там е аристокрацията на селото, каза Белецки, като сочеше с папиросата си една пъстра група на ъгъла, и се усмихваше. И моята е там, виждате ли я, в червената дреха. Нова е. А защо ли не започват хора ударенията? Извика Белецки, като надникна от прозореца. Почакайте, като се мръкне, ще излезем и ние. После ще ги извикаме Устенка, ще трябва да им уредим бал. И аз ще дойда Устенка, каза Оленин решително. Мариана ще бъде ли там? Ще бъде, елате. Каза Белецки, без да се очуди ни най-малко. Но нали е много красиво, добави той, като сочеше пъстрите групи. Да, много. Съгласи се Оленин, като се мъчеше да изглежда равнодушен. На такива празници, добави той, мене винаги ме очудва как поради той, че днес, например, е 15-то число, изведнъж всички хора са станали доволни и весели. Във всичко личи празникът. И очите, и лицата, и гласовете, и движенията, и дрехите, и въздухът, и слънцето, всичко е празнично. А у нас вече няма празници. Да, каза Белецки, който не обичаше такива разсъждения. А ти, старче, защо не пиеш? Обърна се той към Ерошка. Ерошка намигна на Оленин, поглеждайки към Белецки. Твоят приятел изглежда горд човек.
Белецки вдигна чашата. Алабирди, каза той и изпи виното. Алабирди значи, Бог е дал, това е обикновена наздравица, употребявана от кавказците, когато пият заедно. Саубул здрав бъди, каза усмихната рожка и изпи своята чаша. Казваш, празник? Обърна се той към Оленин, като стана и погледна през прозореца. Какъв празник е това? Да можеше да видиш как голяехме някога. Ще наизлязат жените понякога, облечени в сарафани, цели обшити с гайтани. На гърдите им по два реда златни гърдани. На главата, венец, от злато изкован. Като тръгнат, фехре, фехре. Се чува наоколо. Всяка жена беше като княгиня. Ще излязат понякога, цял табун, ще запеят, песента им като стон се носи, по цяла нощ голяят. Аказаците ще изтъркалят мъчвите на двора, ще заседнат, ще пият до зори. Или ще се хванат за ръце, ще тръгнат из селото като лавина. Когато срещнат, подкарват го със себе си и тъй ходят от едного от други го. Случвало се и по три дни да голяят. Помня, баща ми ще дойде цял зачервен, подпухнал, без кълпак, пропилял всичко, ще дойде и ще легне. Майка ми вече си знае, ще му поднесе пресен хайвери чихир, за да изтрезнее, а самата тя ще припне из селото да му търси кълпака. Тъй ще спи той две денонощия. Ето какви хора имаше едно време. А сега? А момичетата с сарафаните? Сами ли голяеха? Запита Белецки. Да, сами. Ще дойдат понякога казаци, пешком или с коне, ще кажат, хайде да им разтурим хорото, и ще тръгнат, а момите грабнат тояги. Случвало се и по заговезни някой юнак да се засили, а те удрят, коне удрят, него удрят. Той ще разкъса веригата, ще хване, която си обича, и ще я отмъкне. Миличка, душичка, ще й се радва, ще я люби, както си иска. Ама и момили бяха. Кралици. 36-то римско. В това време от една странична улица излязоха двама конника. Единият беше Назарка, другият Лукашка. Лукашка бе седнал малко накриво върху своя охранен дорест, кабардинец, който стъпяше леко по твърдата земя, мяташе красивата си глава с лъскава тънка грива. Грижливо прибраната в калъфа пушка, пистолетът отзад на гърба и сгънатият на седлото ямурлук показваха, че Лукашка иде не от близко и безопасно място. В напетото му яздене на страна, в небрежното движение на ръката, която едва чуто пляскаше с къмшика коня под корема, и особено в изкрящите му черни очи, които, като примижаваха, гледаха гордо наоколо, се изразяваше съзнание за сила и младежка самонадеяност. Очите му се озъртаха настрани и сякаш питаха, виждали ли сте такъв юнак? Стройният кон с сребърни украшения по юздата и оръжието и самият красив казак обърнаха вниманието на всички, които бяха на площада. Назарка, слаб и дребен, беше облечен много по-лошо от Лукашка. Като минаваха край старците, Лукашка се спря и приповдигна белия рунтав кълпак на достриганата си черна глава. Е, много ли ногайски коне откара? Каза едно слабичко старче с навъсен, мрачен поглед. А ти, дядка, не си ли ги броил, защо питаш? Отговори Лукашка и се обърна на другата страна. И напразно водиш това момче със себе си, каза още по-мрачно старецът. Гледай го ти дявола, всичко знае. Каза си Лукашка и лицето му прие загрижен израз, но като погледна към ъгъла, където се бяха събрали много казачки, той обърна коня си към тях. Здравейте, момичета! Викна той със силния си звънлив и проточен глас, като спря изведнъж коня си. Остарели сте без мене, вещици? И той се засмя. Здравей, Лукашка! Здравей, драги! Чуха се весели гласове. Много ли пари донесе? Купи ударение сладки на момичетата? Задълго ли си дошъл? Тъй отдавна не сме те виждали. Долетяхме с Назарка да поголяем тази нощ, отговори Лукашка, като размахваше към шика над коня и налиташе към момичетата. Добре си направил, иначе Марианка съвсем те забрави, изпи сука Устенка, като блъскаше с лакът Мариана и се кискаше с тънкия си глас. Мариана се отдръпна от коня и като отметна назад глава, с големите си блестящи очи погледна спокойно казака. Наистина, отдавна не си дохождал? Защо тъпчеш тъй с коня? Каза тя сухо и се извърна. Лукашка изглеждаше особено весел. Лицето му сияеше от смелост и радост. Хладният отговор на Мариана очевидно го изненада. Той изведнъж се навъси. Стъпи на стремето, ще те отведа в планината, изгоро. Извика изведнъж той, сякаш пропъждаше лошите мисли от главата си, като разиграваше изкусно коня сред девойките.
Той се наведе над Мариана. Ще те целуна, ех, как ще те целуна. Мариана срещна с очи неговия поглед и изведнъж се изчерви. Тя се отдръпна. Махни се. Краката ми ще стъпчиш, каза тя и като наведе глава, погледна стройните си крака, обути в сини чорапи с багети, в нови червени пантовки, украсени с тънък сребърен шрит. Лукашка се обърна към Устенка, а Мариана седна до една казачка, която държеше дете в ръцете си. Детенцето се наведе към девойката и с пълничката си ръчичка улови нанизаните маниста, които висеха на синята янтария. Мариана се наведе към детето и погледна под око Лукашка. Лукашка в това време вадеше под черкеската, от джеба на черната си янтария, вързопче с закуски и тиквено семе. Ето това за всички ви, каза той, като даваше вързопчето на Устенка и погледна с усмивка Марианка. Отново по лицето на девойката се изрази смущение. Прекрасните й очи сякаш се замъглиха. Тя спусна забрадката ниско до устата си и изведнъж, като притисна глава до бялото личице на детето, което я теглеше за манистата, почна жадно да го целува. Детенцето се опираше с ръчички във високите гърди на момичето и крещеше, разтваряйки беззъбата си устичка. «Ще го удушиш», каза майката, като взе детето и заразкопчава антерията, за да му даде да суче. «Ти по-добре се поразговори с момъка. Само да прибера коня, ще дойдем с Назарка и цяла нощ ще гуляем», каза Лукашка, като удари коня с къмшика и се отдалечи от девойките. Двамата с Назарка свърнаха в една странична улица и стигнаха двете къщи, издигнати една до друга. «Стигнахме, брат. Ела по-скоро», извика Лукашка на другаря си, който слезе от коня в съседния двор и го поведе предпазливо през плетената врата на техния двор. «Здравей, Стьопка!» Обърна се той към нямата, която, също облечена празнично, идеше от улицата, за да поеме коня. Със знаци Лукашка и каза да даде на коня сено и да не му сваля седлото. Нямата започна да издава някакви ниски гърлени звуци и да мляска, сочейки коня, а после го целуна по носа. Това значеше, че тя обича коня и че конят е добър. «Здравей, мамо! Какво, още ли не си излязла на улицата?» Провикна се Лукашка, като крепеше пушката и се качваше по стълбите. Майка му отвори вратата. «Никак не ти се надявах», каза старата. «Кирка казваше, че няма скоро да си дойдеш. Иди донеси чихирец, мамичко. Ще дойде Назарка, нека да почетем празника». «Ей сега, Лукашка, ей сега», отговори старата. «Жените са излезли да се веселят. А сякаш и нашата няма е отишла там». И като взе ключа, тя забърза към избушката. Назарка прибра коня, свали оръжието и дойде при Лукашка. 37 римско. За твое здраве, каза Лукашка, като поемаше от майка си пълната чаша с чихир и внимателно я поднасяше към наведената си глава. Гледай ти, каква била работата, каза Назарка. Дядо Бурлак пита, много ли коне открадна? Значи, знае всичко. Магьосник. Отговори на късо Лукашка. Но какво от това? Добави той, като тръсна глава. Те вече са отвъд реката. Нека ги дират. Все пак не е добре. Защо да не е добре? Занеси му утре малко чихир. Направи така и от нищо не се бой. Сега да се веселим. Пи! Викна Лукашка със същия глас, с който произнасяше тази дума стария терошка. Ще идем да се веселим на улицата при момичетата. Ти иди вземи мед или да изпратя нямата. Ще се веселим до зори. Назарка се усмихваше. «Ще постоим ли повече?» каза той. «Сега ще погуляем. Тичай да купиш водка. На ударения ти пари». Назарка припна послушно към ямка. Чичо Ерошка и Ергушов като хищни птици надушиха къде има голя и един след друг се намъкнаха в стаята. «Дай още половин ведро», извика Лукашка на майка си в отговор на техните поздрави. «Е, казвай, дяволе, къде ги открадна?» извика Чичо Ерошка. «Браво! Така те обичам?» «Да, да, обичаш», отговори, смеейки се, Лукашка. «А носиш на момите сладкиши от юнкирите. Ех ти, старче!» «Не е вярно, истина ти казвам, че не е вярно. Ех, Марко!» Старецът избухна в смях. «А колко ми се молеше онзи дявол! Иди, казва, опитай се. Една пушка ми даваше. Не, да прощава. Бих уредил тази работа, но ми е жал за тебе. Но казва и къде беше». И старецът започна да говори на татарски. Лукашка живо му отговаряше. Ергушов, който не знаеше добре татарски, само от време на време се обаждаше с някоя руска дума.
Казвам, коне е отмъкнал. Това знае положително, потвърждаваше той. Тръгнахме с Гирейка, разказваше Лукашка. Това, дето наричаше Гирейхан Гирейка, му придаваше в очите на казаците особена смелост. Докато бяхме отвъд реката, все се перчеше, че познава цялата степ, че ще ме заведе направо, а като излязохме в степта, в оная тъмна нощ, обърка се моят Гирейка, започна да се лута, но напразно. Не може да намеря улейто и то. Изглежда, бяхме взели много надясно. Кажи речи до полунощ се лутахме, слава богу, по едно време чухме да лаят кучета. Глупаци, каза Чичо Ерошка. Така и с нас понякога се е случвало да се объркаме нощем в степта. Дяволска работа. Изляза аз на някоя могила, почвам да вия като глашатай, ей тъй. Той сложи ръце на устата си и започна да вие, сякаш цяла глутница вълци виеха в един глас. Изведнъж се обаждат кучета. Е, казва и по-нататък. Какво, намерихте ли? Метнахме им живо главниците. Малко остана ногайките да пипнат Назарка, истина ви казвам. Да, ще ме пипнат, каза обидено Назарка, който току-що се бе върнал. Излязохме в степта, Гирейка пак се обърка, щеше да ни закара чак при пясъчните хълмове. Уж все вървим към Терек, а пък то, ние сме се отдалечавали. Да беше гледал по звездите, каза Чичо Ерошка. И аз тъй казвам, добави Ергушов. Какви звезди ще гледаш, като беше съвсем тъмно? Аз се блъсках, Хванах една кобилка, сложих и оглавник, метнах се отгоре, а моя кон пуснах, казвам си, той ще ни изведе. И какво мислиш? Той започна да пръхти, да души по земята. Препусна напрети. Право в станицата. И за това благодарим. Вече съвсем беше съмнало, едва успяхме да скрием конете в гората. Пристигна Нахим отвъд реката, взе ги. Ергушов поклати глава. И аз тъй казвам, отлично. А много ли са? Ей тука са всички, каза Лукашка, като тупаше джоба си. В това време влезе старата. Лукашка не се доизказа. Пийте. Извика той. Така веднъж ние с Гирчика тръгнахме късно. Започна Ерошка. Е, твоите истории нямат край, каза Лукашка. А пък аз ще си ходя. И като допи виното от паницата и стегна ремъка на кръста си, Лукашка излезе. 38 Римско, беше вече тъмно, когато Лукашка излезе на улицата. Есенната нощ бе ведра и безветрена. Пълният златен месец изплува над черните тополи, които се издигаха на едната страна на площада. Из комините на избушките се виеше дим, сливаше се с мъглата и се стелеше над станицата. Тук там прозорците светеха. Из въздуха се носеше мирис на говежди тор, на кожи и мъгла. Човешкият говор, смеховете, песните и шумът от чопленето на тиквеното семе звучаха все тъй смесено, само че по-ясно, отколкото през деня. Белите забрадки и кълпаци се виждаха на групи в тъмнината край оградите и къщите. На площада, срещу отворената и осветена врата на лавката, се чернее и белее тълпа казаци и момичета и се чуват звучни песни, смях и говор. Хванати ръка за ръка, момите се движат в кръг, като стъпят леко по прашния площад. Едно слабо момиче, най-грозно между всички момичета, запява. От горичката, тъмно листата. Айда люли! От градинката, от зелената, ето идат два юнака. Два юнака, два ергена. Минаха те, пък се спряха. Спряха се и се скараха. Че излезе чудна мама. Чудна мама им говори. Един от вас ще залюбя. Ще залюбя момче бяло. Момче бяло, русокосо. Той я хвава за ръката и я води из селото. Хем я води, хем се хвали. Вижте моята домакинка. Старите жени стоят наблизо, слушат песните. Малки момчета и момичета тичат наоколо в тъмнината, гонят се. Казаците са наредени в кръг, закачат минаващите край тях момичета, от време на време разкъсват хорото и влизат в него. В сянката на вратата стоят Белецки и Оленин с черкески и кълпаци из чужд, не казашки говор, тихо, но все пак ясно, разговарят помежду си, като чувствуват, че привличат вниманието на околните. В хорото една до друга са се хванали дебеличката Устенка, облечена в червена антерия, и величавата Мариана в нова риза и антерия. Оленин и Белецки разговаряха как да откъснат от хорото Мариана и Устенка. Белецки мислеше, че Оленин иска само да се повесели, но Оленин очакваше решението на своята участ. Той на всяка цена искаше да види още сега Мариана сама, да й каже всичко и да я запита може ли и иска ли да бъде негова жена. Макар че този въпрос отдавна бе решен за него отрицателно, той се надяваше,
че ще има сили да й каже всичко, което чувствува, и че тя ще го разбере. Защо не ми казахте по-рано? Говореше Белецки. Аз щях да ви наредя работата чрез Устенка. Какъв чуден човек сте! Какво да правя? Някога, много скоро, ще ви кажа всичко. А сега, за Бога, наредете тъй, че тя да дойде у Устенка. Добре. Това е лесно. Е, Марианке, ти за руския момък ли ще се ожениш, а? Нали не за Лукашка? Каза Белецки, като от приличие се обърна най-напред към Марианка и без да дочака отговор, се приближи до Устенка и я замоли да доведе от тях Марианка. Но преди да се доизкаже, запевачката подхвана друга песен, а момите я подеха една след друга. Те пееха. Изградина, изградина. Ходи, броди млад юнак. И най-после няма как. Той на улицата мина. Първи път като отмина, махна с дясната ръка. Втори път като отмина, махна с рунтави и кълпак. Трети път пък не отмина. Не отмина, а се спря. Спря се и така започна. Исках аз при теб да дойда. Да те питам и гълча. Как тъй стана, мила моя, че в градината не идеш? Или ти, любезна моя, нещо си се възгордяла? Скоро, скоро, мила моя, ти ще се успокоиш. Сватове ще ти изпратя, ще те взема за жена и ще плачеш ти от мене. Знаех аз какво да кажа, но не смеех да отвърна. Да, не смеех да отвърна, а в градината отидох. Там, в градината зелена, тихо му се поклоних. О, девойко, дружке драга, моя поклон приеми. Приеми и тази кърпа, от сърце ти давам дар. Ти, девойко, я вземи и с любов ми отвърни. Аз не зная що да сторя, дар достоен да й дам. Ех, реших на моята мила, шалко принен да й дам, а за този дар, награда, пет целувки ми се падат. Лукашка и Назарка разкъсаха хорото и тръгнаха между момите. Лукашка пригласяше на песента с острия си глас и размахал ръце, ходеше сред извитото хоро. Е, няма ли да излезе някоя? Каза той. Момите тикаха Марианка, тя не искаше да излезе. Заедно с песента се чуваха лек смях, удари, целувки, шепот. Като минаваше по край Оленин, Лукашка му кимна любезно. Митрий Андреич, и ти ли дойде да погледаш? Каза той. Да, решително и сухо отговори Оленин. Белецки се наведе до ухото на Устенка и каза нещо. Тя искаше да му отговори, но не можа и като мина втори път, каза. Добре, ще дойдем. И Марияна, нали? Оленин се наведе към Марияна. Ще дойдеш ли? Моля ти се, ела макар и за минута. Трябва да ти кажа нещо. Ако дойдат и други момичета, ще дойда и аз. Ще ми кажеш ли, което те питах? Запита той отново, навеждайки се към нея. Ти днес си весела. Тя вече се отдалечи от него. Той тръгна подирай. Ще ми кажеш ли? Какво да ти кажа? Онова, което оня ден те питах, каза Оленин, като се навеждаше към ухото й. Ще се ожениш ли за мене? Марияна помисли. Ще ти кажа, отговори тя, сега ще ти кажа. И в тъмнината очите й блеснаха весело и ласкаво към младежа. Той все вървеше след нея. Радостно му беше да се навежда по-близо до нея. Но Лукашка, който продължаваше да пее, я дръпна силно за ръката, откъсна я и я изтегли в средата на хорото. Оленин успя само да каже, ела Устенка и се оттегли при другаря си. Песента свърши. Лукашка обърса устните си, Марианка също и те се целунаха. Не, пет пъти поред, каза Лукашка. Глъч, смях, тичане смениха плавното движение и плавните звуци. Лукашка, който изглеждаше доста пиинал, започна да подарява на момите сладкиши. Черпя всички ви. Говореше той с гордо, комично тръгателно самодоволство. А която иска да се весели с войниците, да се махне от хорото, прибави неочаквано той, като гледаше злобно към Оленин. Момичетата поемаха сладкишите и смеейки се, грабеха ги една от друга. Белецки и Оленин се отдръпнаха настрана. Лукашка, като че се срамуваше от своята щедрост, свали кълпака и бършейки с ръка в челото си, се приближи към Марианка и Устенка. Или ти, любезна моя, нещо си се възгордяла? Повтори той думите на песента, която току-що бяха пели, и обръщайки се към Марианка с «Нещо си се възгордяла», повтори ги още веднъж сърдито. «Ще те взема за жена и ще плачеш ти от мене», добави той, като прегърна заедно Устенка и Марианка. Устенка се изтръгна, замахна и го удари по гърбата й, че ръката я заболя. «Е, ще играете ли още?» запита той.
Другите, ако искат, нека играят, отговори Устенка, аз ще си ходя. Марианка също искаше да дойде у нас. Казакът продължаваше да прегръща Мариана, отдели я от тълпата и я отведе в сянката на една близка къща. Не отивай, Машенка, каза той, ще се повеселим за последен път. Иди си вкъщи, аз ще дойда у вас. Какво ще правя у дома? Празникът е, за да се веселим. Ще ида у Устенка, каза Мариана. Все пак ще се оженя за теб. Добре, каза Мариана, ще видим. Кажи, ще идеш ли? Каза строго Лукашка и като я притисна до гърдите си, целуна я по бузата. Остави ме. Какво си се залепил за мене? И като се изтръгна от него, Мариана се отдалечи. Ей, момиче! Ще патиш, каза сукор Лукашка, като застана на едно място и заклати глава. И ще плачеш ти от мене, после се обърна на другата страна и викна към момите, защо не играете? Мариана като че се оплаши и разсърди от онова, което каза той. Тя се спря. Защо ще патя? Тъй. Как тъй? Ей тъй, защото се веселиш с вашия квартирант, войника, и защото си ме разлюбила. Поискала съм, разлюбила съм те. Ти не си ми нито баща, нито майка. Какво искаш? Когото искам, него ще любя. Тъй, тъй, каза Лукашка. Помни добре. Той отиде към дюкяна. Ей, момичета, извика. Защо спряхте? Играйте още. Назарка, тичай, донеси чехир. Какво, ще дойдат ли? Питаше Оленин Белецки. Сега ще дойдат, отговори Белецки. Да вървим, трябва да се приготвим за веселбата. 39-то римско, късно през нощта Оленин излезе от къщата на Белецки подир Мариана и Устенка. Белите забратки на момичетата се белееха в тъмната улица. Луната ставаше златиста и се спускаше над степта. Над станицата лежеше сребриста мъгла. Всичко беше тихо, светлини не се виждаха никъде, чуваха се само стъпките на отдалечаващите се жени. Сърцето на Оленин силно биеше. Пламналото му лице се освежаваше на влажния въздух. Той погледна към небето, погледна къщата, от която излезе, там угасна свещта и той отново започна да се вглежда в отдалечаващата се сянка на жените. Белите забратки се скриха в мъглата. Той се страхуваше да остане сам. Беше тъй щастлив. Слезе бързо от стълбището и се впусна след момичетата. Ех, и ти, ще види някой? Каза Устенка. Няма нищо. Оленин изтича към Мариана и я прегърна. Марианка не се противеше. Да се не нацелуваш макар, каза Устенка. Ще се ожениш, тогава целувай, а сега почакай. Прощавай, Мариана, утре ще дойда при баща ти, сам ще му кажа. Ти не му казвай. Какво има да му казвам? Отговори Мариана. Двете момичета затичаха. Оленин тръгна сам, като си припомняше всичко, което се бе случило. Цялата вечер той бе прекарал с нея, в къта до печката. Устенка нито за минутка не излезе от къщи и се забавляваше с другите момичета и Белецки. Оленин говореше шепнешком с Марианка. «Ще станеш ли моя жена?» запита я той. «Ще ме излъжеш, няма да ме вземеш», отговори тя весело и спокойно. «А обичаш ли ме? Кажи, за Бога!» «Защо да не те обичам, не си сакат?» отговори Мариана, като се смееше и стискаше в коравите си ръце неговите ръце. «Какви бели, бели са ръцете ти и меки като каймак», каза тя. «Аз не се шегувам. Кажи, ще ми станеш ли жена?» «Защо да не стана, стига татко да се съгласи. И помни, ще полудея, ако ме измамиш. Утре ще кажа на майка ти и на баща ти, ще дойда да те искам». Мариана изведнъж започна шумно да се смее. «Защо се смееш?» «Така, смешно ми е. Истина ти казвам. Ще купя лозе, къща, ще се запиша казак. Внимавай. Тогава други жени няма да обичаш. Това ще ме разсърди». Оленин повтаряше с наслада във въображението си всички тези думи. При тия спомените му ставаше тежко, тупък се задъхваше от щастие. Тежко му беше, защото тя бе все тъй спокойна, като говореше с него, както всякога. Нея, изглежда, никак не я вълнуваше това ново положение. Тя сякаш не му вярваше и не мислеше за бъдещето. Струваше му се, че тя го обича само сега, в настоящия миг, и че не вижда бъдещето си свързано с него. А беше щастлив, защото всички нейни думи му изглеждаха правдиви и защото тя се съгласяваше да му принадлежи. Да, казваше си той, ние само тогава ще се разберем един друг, когато тя ще бъде изцяло моя.
За такава любов няма думи, за нея е нужен живот, цял един живот. Утре всичко ще стане ясно. Аз не мога повече да живея така, утре ще кажа всичко на баща й, на Белецки, на цялата станица. Лукашка след две безсънни нощи тъй много пи на празника, че за пръв път не можа да се дигне из по-ямкини. XL, наследния ден Оленин се събуди по-рано от друг път и още в първия миг след пробуждането му дойде на ум за онова, което му предстои, и той с радост си спомни нейните целувки, стискането на коравите ръце и думите й. Какви са ти бели ръцете? Той скочи и искаше още същия миг да иде при хазайта и да иска ръката на Мариана. Слънцето още не беше изгряло и на Оленин му се стори, че на улицата има някакво необикновено вълнение. Движеха се хора, пеша и на коне, чуваше се глъч. Той наметна черкеската си и излезе на чердака. Хазайте още не ставаха. Петима казаци на коне минаха и шумно разговаряха за нещо. Пред всички, яхнал своя едър кабардинец, вървеше Лукашка. Казаците непрекъснато говореха, викаха, нищо не можеше да им се разбере. Карай към горния пост, викаше един. Оседлавай и догонвай по-живо. Говореше друг. През ония врати е по-близо. Приказвай си ти, викаше Лукашка, през средната врата трябва да минем. Да, да, оттам е по-близо, каза един от казаците, цял потънал в прах и яхнал за потен кон. Лицето на Лукашка беше зачервено, подпухнало от вчерашното пиене, кълпакът му бе килнат на тила. Той викаше заповеднически, като че беше началник. Какво има? Къде отивате? Запита Оленин, като едва успя да привлече вниманието на казаците. Отиваме да ловим абреци, загнездили са се в пясъчните хълмове. Ей, сега тръгваме, но все още сме малцина. И казаците, продължавайки да викат и да се събират, отминаха нататък по улицата. Но Оленин му мина през ума, че няма да бъде добре, ако не тръгне и той. При това мислеше да се върне рано. Той се облече, напълни пушката, метна се върху оседлание набързо от Ванюша кон и догони казаците на края на станицата. Казаците бяха слезли от конете и наредени в кръг, наливаха в дървена паница чихир от една докарана тук бъчва, поднасяха един на друг и си пожелаваха добър успех. Между тях беше и един млад франт, Хорунжи, който се намирал случайно в станицата и бе поел началството над събралите се 9 души казаци. Събралите се казаци бяха до един редници и макар Хорунжият да имаше началнически вид, всички слушаха само Лукашка. На Оленин казаците не обръщаха никакво внимание. И когато всички яхнаха конете и тръгнаха, а Оленин, също на кон, се приближи до Хорунжия и започна да го разпитва какво се е случило, Хорунжият, обикновено любезен, се отнасяше към него от висотата на своето величие. С големи усилия Оленин успя да научи от него каква била работата. Един разест, изпратен да диря бреци, открил няколко планинци на около 8 версти от селото, при пясъчните хълмове. Абреците били залегнали в един трап, стреляли и заплашвали, че живи няма да се дадат. Под офицерът, който бил в разезда с двама казаци, останал там да караули и изпратил един казак в селото да извика други на помощ. Слънцето току-що изгряваше. На 3-4 версти от селото се откри от всички страни степ и не се виждаше нищо друго, освен еднообразната, печална суха равнина с изпъстрен от стъпките на добитъка пясък, с пожълтяла тук-там трева, с ниски тръстики в падините, с пръснати, леко отъпкани пътеки и с ногайски катуни, които се очертаваха далеч-далеч на хоризонта. Липсата на каквато и да е сянка и суровият тон на местността правеха поразително впечатление. Слънцето изгрява и залязва в степта винаги червено. Когато духа вятър, той пренася цели планини от пясък. Когато е тихо, както беше тази сутрин, тишината, не нарушавана нито от някакво движение, нито от някакъв звук, е особено поразителна. Тази сутрин в степта беше тихо, намусено, макар че изгря слънце, беше някак особено глухо и меко. Въздухът не трепваше. Чуваше се само как стъпват и пръхтят конете, но и този звук се долавяше слабо и веднага заглъхваше. Казаците вървяха повечето време мълчаливо. Оръжието на казака е нагласено винаги тъй, че да не звъни и да не дрънчи. Оръжие, което дрънчи, е най-големият срам за казака. Двама казаци от селото ги настигнаха по пътя и размениха с тях 2-3 думи. Конят на Лукашка, дали се спъна или заплете краката си в тревата, изведнъж се стресна и ускори хода си. Това у казаците се смяташе за лошо предзнаменование.
Казаците се спогледаха, обърнаха се бързо, като се мъчеха да не отдават внимание на това обстоятелство, което имаше особена важност в тая минута. Лукаш кадрът на юздите, наваси се строго, стисна зъби и извикам шика над главата си. Силният кабардинец заситни изведнъж с четирите си крака, като се чудеше на кой крак да стъпи и сякаш готов да полети нагоре. Лукашка го шибна веднъж с къмшика по охранените хълбуци, шибна го втори път, трети, кабардинецът, като се озъби и развя опашка, започна да пръхти, изправи се на задните си крака и отскочи на няколко крачки от групата на казаците. Ех, хубав жребец! Каза хорунжият. Като каза жребец, а не кон, това означаваше особена похвала за коня. Не жребец, а лъв. Потвърди един от по-старите казаци. Казаците вървяха ту с обикновен ход, ту тръс и единствено това обстоятелство нарушаваше за миг тишината и тържествеността на тяхното движение. Из цялата степ, след като минаха близо 8 версти път, те срещнаха хора само в едно нога и скочергило, което, поставено върху каруца, се движеше бавно на една верста от тях. Това беше ногаец, който се местеше заедно с семейството си от един край на друг. Срещнаха след това в една падина и две окъсани скулести ногайки, които, с кошчете на гръб, събираха тор от добитъка, който пасе из степта, за да го правят на кизяк. Хорунжият, който не знаеше да говори добре кумицки, запита нещо ногайките, но те не го разбираха и явно оплашени, се споглеждаха една друга. Приближи се Лукашка, спря коня, произнесе живо обичайния поздрав и ногайките, видимо зарадвани, заговориха с него свободно, като с брат. Ай, ай, копа брек! Казаха те жално, като сочеха с ръце на там, където вървяха казаците. Оленин разбра, че те казваха, много абреци. Оленин, който не бе виждал никога подобни работи и знаеше за тях само от разказите на Чичо Ерошка, искаше да не изостава от казаците и да види всичко. Той се радваше на казаците, вглеждаше се във всичко, вслушваше се и правеше своите наблюдения. Макар да беше взел сабята и да беше напълнил пушката, като забеляза, че казаците странят от него, той реши да не взема никакво участие в тази работа, толкова повече, че според него храбростта му беше вече доказана в отреда, а най-много поради той, че сега той беше много щастлив. Изведнъж в далечината се чу изстрел. Хорунжият се развълнува и започна да дава разпореждания как да се разделят казаците и откъде да настъпят. Но казаците явно не обръщаха никакво внимание на тия разпореждания и слушаха само онова, което казваше Лукашка, и гледаха само него. В лицето и фигурата на Лука се изразяваше само спокойствие и тържественост. Той подкара напред своя кабардинец, едва настиган от другите коне, и при сви очи, непрекъснато се вглеждаше напред. «Иде някакъв конник», каза той, като задържаше коня си и се изравняваше с другите. Оленин напрягаше очи, взираше се в далечината, но не виждаше нищо. Казаците скоро забелязаха двама конници и спокойно се насочиха право към тях. «Това абреци ли са?» запита Оленин. Казаците не отговориха нищо на този въпрос, който според тях беше безсмислен. Абреците биха били глупаци, ако минеха от сам терек на коне. «Ей онзи, дето маха с ръка, не е ли Байротко?» каза Лукашка, като сочеше двамата конници, които вече се виждаха ясно. Ето го, тръгна към нас. Наистина след няколко минути стана ясно, че двамата конници бяха от казашкия патрул и подофицерът се доближи до Лукашка. Ксли, далече ли са? Само запита Лукашка. В същото това време на 30-тина крачки от тях се чу кратък и сух изстрел. Подофицерът леко се усмихна. Нашият горка стреля по тях, каза той, като посочи с глава по направление на изстрела. Те изминаха още няколко крачки и видяха горка, който, скрит зад един пясъчен хълм, пълнеше пушката си. От скука горка разменяше от време на време по някой куршум сабреците, скрити зад друг пясъчен хълм. Оттам изсвири едно куршумче. Хорунжият беше бледен и смутен. Лукашка слезе от коня, даде го на един казак и тръгна към горка. Оленин също тъй слезе от коня си и като се наведе, тръгна след него. Щом се приближиха до стрелящия казак, два куршума пропищяха над главите им. Лукашка се засмя, обърна се към Оленин и се наведе. «Ще те застрелят, Андреич», каза той. «По-добре махай се. Ти нямаш работа тук». Но Оленин искаше да види непременно абреците. Зад хълма на около 200 крачки той видя калпаци и пушки. Изведнъж оттам се показа малко клепце дим,
пропищя още едно куршумче. Абреците бяха заседнали под хълма в едно блато. Оленин се изненада най-много от мястото, където бяха заседнали. Мястото беше също такова, както и цялата степ, но стои, че абреците бяха там, то сякаш изведнъж изпъкна от всичко останало, някак като че се ознаменува. То дори му се стори именно онова място, в което трябваше да заседнат абреците. Лукашка се върна при коня си и Оленин тръгна след него. Трябва да се вземе една кола с сено, каза Лука, иначе ще ни избият. Ей там за Донзи хълм има една ногайска кола с сено. Хорунжият го изслуша и подофицерът се съгласи. Колата с сеното беше докарана и казаците, като се криеха зад нея, започнаха да се отрупват с сено. Оленин се изкачи на хълма, откъдето виждаше всичко. Колата с сеното се движеше, казаците се притискаха зад нея. Казаците напредваха, чеченците, те бяха 9 души, седяха един до друг, коляно до коляно, и не стреляха. Навред беше тихо. Изведнъж оттам, където бяха чеченците, се чуха странни звуци на някаква жална песен, нещо като Айдалалай на Чичо Ерошка. Чеченците знаеха, че няма да се спасят и за да не се поддадат на изкушението да бягат, бяха се завързали един за друг с ремъци през коленете, напълнили бяха пушките и сега пееха пред смъртната си песен. Скрити зад колата с сено, казаците настъпваха все по-близко и по-близко и Оленин чакаше всяка минута да чуе изстрели, но тишината бе нарушавана само от жалната песен на абреците. Изведнъж песента спря, проехтя отсечен изстрел, куршумчето плесна в предницата на колата, чуха се чеченски псовни и крясъци. Изстрел след изстрел разкъсваше тишината и куршум след куршум плющеше по колата. Казаците не стреляха и бяха на не повече от 5 крачки. Мина още един миг и казаците изскочиха звой от двете страни на колата. Лукашка беше напред. Оленин чу само няколко изстрела, викове и стон. Видя Дими, както му се стори, кръв. Той остави коня и без да съзнава какво върши, изтича при казаците. Ужасът замъгли погледа му. Той не можеше нищо да разбере, схвана само, че всичко бе свършено. Лукашка, бледен като платно, държеше за ръка ранен чеченец и викаше, «Не го убивайте!» Жив ще го взема. Чеченецът беше същият онзи червенокосият, брат на убития Абрек, който бе дошъл да откупи трупа. Лукашка извиваше ръцете му. Изведнъж чеченецът се изтръгна и гръмна с пистолет. Лукашка падна. По корема му се показа кръв. Той скочи, но пак падна, като ругаеше на руски и на татарски. Кръвта по него и под него ставаше все повече и повече. Казаците дойдоха при него и взеха да го разсъбличат. Един от тях, Назарка, преди да се заеме с него, дълго време не можа да сложи сабята в ножницата, като все я пъхаше наопаки. Острието на сабята беше окървавено. Чеченците, червенокоси, с остригани мустаци, лежаха убити и съсечени. Само познатият, цял в рани, същият, който стреля в Лукашка, беше жив. Също като ранен сокол, цял в кърви от дясното му око течеше кръв, стиснал зъби, бледен и мрачен. Като се озърташе на всички страни с огромните си възбудени очи, той бе приклекнал и държеше камата си, готов още да се защищава. Хорунжият се приближи към него и отстрани, сякаш искаше да го заобиколи, с бързо движение стреля с пистолета си в ухото му. Чеченецът посегна към него, но не успя и падна. Запъхтени, казаците дърпаха убитите и им вземаха оръжието. Всеки от тези червенокоси чеченци беше човек, всеки си имаше свое особено изражение. Понесоха Лукашка към колата. Той продължаваше да псува на руски и татарски. Не дрънкай, ще те удуша с ръцете си. Няма да ми избягаш, а на сени? Викаше той, като се напрягаше. Скоро се изтощи и млъкна. Оленин си отиде у дома. При вечер му казаха, че Лукашка е на умиране, но че един татарин отвъд се е заел да го лекува с билки. Труповете на убитите бяха домъкнати пред станичното управление. Жени и деца се трупаха да ги гледат. Оленин се върна помръкнало и дълго време не можа да се опомни от всичко онова, което бе видял, но като настъпи нощта, отново го завладяха вчерашните спомени. Той погледна през прозореца. Мариана ходеше от къщи до килера, шеташе. Майка й бе отишла на лозето. Баща й бе в управлението. Оленин не дочака тя да привърши работата си и тръгна към нея. Тя беше в къщи и стоеше гърбом към него. Оленин мислеше, че тя се срамува. Мариана, каза той, слушай, Мариана, може ли да вляза? Изведнъж тя се обърна. В очите й блестяха едва видими сълзи.
По лицето й бе разлята красива печал. Тя го погледна мълчаливо и величаво. Оленин повтори. Мариана, дойдох. Остави, каза тя. Лицето й не се промени, но сълзите потекоха от очите й. Какво ти е? Защо плачеш? Защо плача? Повтори тя с твърд и груб глас. Избиха казаците, ето защо. Лукашка, каза Оленин. Върви си, какво искаш? Мариана, каза Оленин и се приближи до нея. Никога нищо не чакай от мене. Мариана, не говори тъй, молеше я Оленин. Махни се, проклетнико. Извика момичето, тропна с крак и се насочи заплашително към него. На лицето й се изписа такова отвращение, презрение и злоба, че Оленин изведнъж разбра, че няма на какво да се надява. Онова, което бе мислил по-рано за недостъпността на тая жена, беше безспорна истина. Оленин не й каза нищо и бързо излезе навън. Ксли, като се върна в стаята си, той лежа неподвижно близо 2 часа на леглото си, после отиде при ротния командир и помоли да го преместят в щаба. Без да се сбогува с някого, като се издължи на хазаите си посредством Ванюша, той се приготви да замине за крепостта, където квартируваше неговият полк. Само Чичо Ерошка дойде да го изпрати. Те се почерпиха веднъж и дваж, почерпиха се и трети път. Също както по време на заминаването му от Москва пред входа го чакаше пощенска кула. Но Оленин вече не си правеше равносметка с себе си, както тогава, и не си казваше, че всичко, което е мислил и правил тук, е било не онова, което е търсил. Той вече не се заричаше да води нов живот. Той обичаше Марианка повече, отколкото преди и знаеше сега, че никога няма да бъде обичан от нея. Е, прощавай, бащице, каза Чичо Ерошка. Тръгнеш ли на поход, бъди по-умен, послушай мене, стария човек. Ако ти се случи да участваш в бой или някъде другаде, аз съм стар вълк, много нещо съм видял. Или ако стрелят наблизо, ти не отивай в купа, дето има много хора. Че вие, като се изплашите, все гледате да се съберете на куп. Мислите, че сред хората е по-добре. А той по-лошо от всичко, дето има много народ, там се целят най-много. Аз едно време все гледах да съм по-далеч от хората, все сам си ходех, и ето, нито веднъж не ме раниха. А какво ли не е минало през главата ми? Но в гърба ти и сега има един куршум, каза Ванюша, който прибираше нещата в стаята. Това казаците се пошегуваха, отговори Ерошка. Как казаците? Запита Оленин. Ей тъй, бяхме се запили. Имаше един казак, Ванка Ситкин се казваше, като се разлудова, като гръмна с пистолета. Че право в гърба ме улучи. Е, болеше ли те много? Запита Оленин. Ванюша, готово ли е? Добави той. Ех, къде бързаш? Чакай да ти разкажа. Че като ме храсна в гърба, куршумът не можа да пробие костта, а ми си остана там. А аз му казвам, бе, брат, че ти ме уби, бе. А, виждаш ли какво ме направи? Няма да те оставя тъй. Ще дадеш едно ведро. А болеше ли те много? Запита пак Оленин, който почти не слушаше какво приказва. Чакай, ще ти кажа всичко. Той даде едно ведро. Изпихме го. А кръвта си тече. Цялата стая залях с кръв. А дядо Бурлак му казва, ще загине момчето. Донеси още едно шише от сладката, иначе лошо ти е писано. Донесоха още. Пихме, пихме. Но кажи, болеше ли те много? Пак запита Оленин. Какво ще ме боли? Остави, не обичам да ме прекъсват. Чакай, ще ти кажа всичко. Пихме, пихме до зори. Тъй съм и заспал на печката, пиян. Като се събудих заранта, не мога да се изправя. Много ли болеше? Пак запита Оленин, като предполагаше, че сега най-после ще получи отговор на своя въпрос. Нима ти казвам, че ме е боляло. Не ме болеше, но не можех да се изправя, не можех да ходя. После раната зарасна, нали? Каза Оленин, без да се засмее, толкова тежко беше на сърцето му. Зарасна, но куршумчето си е там. Ето, пипни. И той запретна ризата, показа широкия си гръб, където близо до костта личеше куршумчето, което можеше да се мести. Виждаш ли, то мърда, каза той, явно се забавляваше като с някаква играчка. Ето, приметна се назад. Лукашка ще оживее ли? Запита Оленин. Бог знае. Доктор няма. Отидоха да доведат. Откъде ще доведат, от Грозни ли? Запита Оленин. Не, бащице, вашите, руските доктори бих избесил до един, ако бях цар. Знаят само да режат.
Така усъкътиха нашия казак Баклашев, отрязаха му крака, на човек не прилича. Глупаци! За какво е годен сега Баклашев? Не, бащице, в планината има истински довтори. Моя приятел Гирчика го раниха в един поход и тук, в гърдите, вашите довтори се отказаха да го лекуват, а дойде от планината Саиб, излекува го. Те, бащице, само с билки лекуват. Е, стига си говорил глупости, каза Оленин. По-добре да изпратя лекар от щаба. Глупости. Повтори ядосан думите му старецът. Глупчо глупав. Глупости. Ще изпратя лекар, че ако вашите лекари лекуваха, казаците и чеченците щяха при вас да идат да се лекуват, а пък то вашите офицери и полковници викат довтори от планината. У вас всичко е фалч, само фалч. Оленин не му отговори. Той твърде много беше съгласен, че всичко е фалч в света, в който бе живял и в който се връщаше. А как е Лукашка? Ходи ли да го видиш? Запита той. Лежи като мъртъв. Не яде, не пие, душата му само водка приема. Нека пие водка, не вреди. Жал ми е за момчето. Добро момче беше, джигит като мене. Тъй аз веднъж умирах, бабите вече бяха започнали да вият, да нареждат. Огън гореше в главата ми. Свряха ме в къта под иконите. Лежа, а над мене върху печката стоят едни такива малки барабанчици, стоят и бият за проверка. Аз им извиквам, а те заблъскат още по-силно. Старецът се засмя. Жените доведоха при мене и поп, искаха да ме погребват, нареждат пред попа. Той живя, казват, като грешник, голяеше с жени, хора е убивал, блажил е, на балалайка свиреше. Покай се, казват. И аз почнах да се кая. Грешен съм, казвам. Каквото каже попът, аз все пригласям, грешен. Запита ме за балалайката. И в това съм грешен, казвам. Къде е, казва, тази проклета балалайка, в тебе ли е? Покажи ми я, че после вземи, че я счупи на парчета. Казвам му, няма я, не е тука балалайката. А бях я скрил в една мрежа в избушката, зная, че няма да я намерят. И те ме оставиха. После ми мина, че като пипнах балалайката. Чакай, чакай, за какво говорех, продължи той. Ти слушай мене, бягай по-далече от хората, инак лошо ще те ударят. Жал ми е за тебе, истина ти казвам. Ти си пияница, аз те обичам. А вашите много обичат да препускат по хълмовете. Живееше у нас един, от Русия беше дошъл, все по хълмовете скиташе, някак чудно наричаше хълмовете могили. Види ли хълмче, право към него ще насочи коня. Препусна тъй веднъж, качи се навърха, радва се. А пък един чеченец се прицелил и губи. Ех, добре стрелят чеченците, когато имат подпорка. Между тях има и от мене по-добри стрелци. Не обичам такава глупава смърт. Гледам понякога вашите войници и се чудя. Глупави хора. Вървят милите, все на куп, пък отгоре на всичко и червения киси на шили. Как няма да ги улучат? Убият някого, той падне, а те се съберат, помъкнат другаря си и токовиш, падне и друг. Глупави хора. Повтори старецът, като клатеше глава. Не е ли по-добре да се пръснат един по един? Тогава можеш спокойно да си вървиш. Няма да може да те улучи. Ти така прави. Благодаря ти. С Богом, Чичо. Дай Боже пак да се видим, каза Оленин, като стана и тръгна към пруста. Старецът седеше на пода и не ставаше. Та нимата и се сбогуват хората. Дива работа ти казвам, дива. Каза той. Бре, какъв народ стана? Цяла година другарувахме, а сега, прощавай, казва, и толкова, че аз те обичам, жал ми е за тебе. Ти си един такъв печален, все сам, все сам. Саможивец някакъв. Понякога, като не мога да заспя, мисля и за тебе и ми става мъчно. Дето има една песен. Тежко се живее, братко. С чужди хора, в чужди край. Така и с тебе. Е, прощавай, каза пак Оленин. Старецът стана и му подаде ръка, той я стисна и понечи да тръгва. Мутрата, мутрата си дай. Старецът хвана с двете си дебели ръце главата му, целуна го три пъти с мокрите си мустаци и устни и заплака. Обичам те. Прощавай. Оленин седна в колата. Четай ли ще си заминеш? Да беше ми подарил нещо за спомен, бащице мой. Една пушка ми подари. Защо ти са две, говореше старецът, като хълцаше и ронеше искрени сълзи. Оленин извади едната пушка и му я даде. Колко неща подарихте на този старец? Мърмореше Ванюша. Все му е малко. Дърт просяк. Несериозен народ, добави той, като се загръщаше в пълтото и сядаше отпред на колата. Мълчи бе, швиньо. Извика старецът и се засмя.
Гледай го какъв е скъперник. Мариана излезе от килера, погледна равнодушно към колата, поклони се и отмина вкъщи. Лафи. Звезда, каза Ванюша, като намигна и се засмя глупаво. Звезда, момичето, госпожицата. Карай. Извика сърдито Оленин. Прощавай, бащице. Прощавай. Ще те помня. Викаше Ерошка. Оленин се обърна. Чичо Ерошка разговаряше с Марианка, изглежда, за свои работи и нито старецът, нито момичето гледаха към него.